Слава да бъде на името ти, благодарим ти, че си дошъл преди ние да дойдеме тук и не чакаш. Но ние забравяме това и затова те молим и помогни да правим разлика между партиен клуб и Божия дом. Амин. Господи, може да дойдат хора, които за първ път прекрачват прага на този дом. Ние те молим и да ги докоснеш, да ги благословиш, те са в нужди. Молим и те за тия, които са в особени нужди, в тежко състояние, да ги помилваш, да покажеш милост към тях, да им дадеш сили да изповядат греховете си, да им дадеш сили да остават греховете си, за да бъдат помилвани, защото ти казваш, не искам смъртта на грешника. Но да се върне от лошите си пътища и да бъде жив. Нали това искам, дома Израиль? Не искам да умирате, но да живеете. Но си поставя условия. Сключване на мирен договор с Небесното царство. Господи, ето дал си сън на една сестра, че над София летат самолети и пускат бомби и е настанала война. Молиме те да ни опазиш от тая война. Ние не заслужаваме, но заради Твоята милост към немощите, към болните, към грешните. Молим и Те, Господи, ако на територията на този град е пролята невинна кръв, а тя е пролята при взривяването на катедралата Света Неделя, а и на други места, ние Те молим и, Господи, Ти с Твоята кръв да застанеш пред Твоя небесен Отец и пред нашия небесен Отец, заради ония, които са страдали заради вярата, заради ония, които са изповядали вярата си и са се отказали дори от живота си и на територията на този град е пролята такава кръв. Ние Те молим да помилваш града ни, да помилваш страната ни. Молим и Ти за небесна защита над небето над България. Моля Ти, Господи, вразумявай и управниците да внимават какво говорят, да не предизвикат гнева на противниците. Но ако Ти си с нас, никой не може да бъде против нас. Молим и Ти, опази страната ни, опази, Господи, България и съседните страни от безумието на войната. Спри и това безумие в Украина, загиват деца, жени, старци, мъже. Спри, Господи, това безумие да се избиват два братски народа. Смили се над нас и изпрати Святия Дух, дойди Святия Дух сега между нас и ръководи това събрание. Молим те за Мирослав. Развържи го, освободи го от всякакво съмнение, колебание, неверие. Молим те за Боян, за пълно изцерение. И цари, Господи, белия мъдроб, и цари гръбначия стълб. И цари го и го направи Твой верен свидетел. За свидетелство за Твоята милост към човешкия род. Молим те и за Антон, който е в кома. Лекарите казват, ту едно, ту това, ту не работи бъбреците, ту черния дроб, после черния дроб работи. Молим те, Господи, смили се на този човек Антон, чуй молитвите на роднините му и на църквата да дойде в съзнание. Ако в дома му има нещо за изхвърляне, открий го. Открий го, Духе Святи, за да бъде очистен дома му, като дома на Стефан, чието син също беше в кома и докато той не изгори тия богохулни книги на Дан Браун, ти не го освобождаваше. Когато ги изгори, веднага го освободи и той дойде на себе си. Така да стане и с Антон. Смили си за всички твои люди, помилвани, благословени, помогни ни. Отвори ума ни да разбираме писанията. Дай ни да разсъждаваме върху Твоето Слово. И ни пази от тъмнината и от мрака на този свят, който
мрак се изгъстява в последно време. Опази църквата си, благослови свещениците, пастирите, да не се препират, да не проповядват ереси, но да се загрижат за този народ и да се молят за този народ. Амин. Господи, благослови сиромаците, тия, които са с нищожни заплати и пенсии, благослови и богатите, да бъдат доволни, да не мислят, както ти казваш словото си, богатите да не мислят много високо за себе си, но да се смиряват, за да ги благославяш повече и повече. Благослови това събрание, изпълни ни с духа си и ръководи ни, Господи. Вярваме, че си посред нас. Благодарим и ти за това чудесно обещание. Поклон на името ти. Амин. За Антон. Антон. Една камина, брат Петре. Камина е в стая. Камината гори. Огън гръде. Да. Еми нещо трябва да се изгори там. Това дом. Сигурно има нещо да, да стои толкова време в мислите. Има ли роднини този Антон? Да се покаяват по мене. Сестра му мисля, че ще дойде. Очистете домовете си, брати и сестри. Внимавайте тия поклуци. Господ е ревнив. Не внасяйте никаква мерзост в домовете си, защото ще попаднете под заклятие заедно с тая мерзост. Разберете го, Бог не се церемони. Не се церемони. Ама да видим какво се казват враговете. Да казват враговете какво се искат. 554. Сам простира ръце си към тебе и те кани с любовни дойди, грехо бери, бери и не боли, и при него сега остави. Там на кръста с намерит пълна
Прекрасней целебна вода,
много хора подценяват тази вода, това място Божия дом. Но тие, които вярват на това, което пише тук, опазват живота си, опазват здравето си, живеят дълго на земята. И аз съм свидетел на такива случаи. Казвал съм го за тие, които не са чули. Дедо Иван Паунин се казва от дома Камарци. Над 90 към 100 години беше, седи бастун ходеше, дедо Иван. И аз го питам на село в църквата. Дядо Иване, чуваш ли какво свещеника пее там и кога? И капешо, нищо вече не чувам. Обаче ми е лошо. Там човек съм, извън вход. Но като дойда на църква и като поседа тука и се унеса и се замисля за живота ми и за това, какво съм правил, къде съм грешил, милост Господи, и излизам от тук като окъпан. И се отивам дома и ми е леко, леко, леко. А защо дедо Иване си повярвал Бога? От дете вярвах. Но като отидахме на фронта, беше в някакъв, вика, голям християнски празник, бехме в Сърбия, в едно село бехме разквартируани, в едно училище, и аз казвам, ей хора, днеска голям празник, айде да отидеме на църква. А те си смяха войници. Хе-хе-хе, гледай го, той е набожен, той е загубен човек, той е набожен. И викам, добре, аз съм набожен, аз отивам на църква. Обаче настигнаме, вика един младеж, вика, аз ще дойда с тебе, и аз вярвам. Отидахме ние на църква, вина службата, сръбски език и близък до българския, поседехме там, помолихме се и като излизахме така по стълбите, като бам, бам, два взрива един след друг, тичаме ние в училището, тия дето се изсмяха и извикаха, хей, гледам го, това е набожен, всичките на парчета. И какво стана, бе? И какво се оказва? Поляка намерил в полето две бомби, авиобомби с закъснение. Пускаха на времето така с закъснение, настроят я на часовник да гърме след един час, примерно. И самолета е заминал далече, за да не го усетят, че е поснал бомби. И поляка ги качил, вика на един катарик, и закарал в училището да видят какви са тия бомби. И когато ги кара в училището, идва часа, то не е случайно, нали, гърми и тия деца са наобиколили катера там войници, деца си смяли да дядо Иван на времето на парчета. Затова потока тече през Божия храм. Не е само той. Има много случаи, когато човек е отишъл на църква и благодарение на това се е опазил. Но има и много случаи, когато отказал да отиде на църква, като Иван отдолу Камарци, майка му дава 5 свещи и го казва, иди на църква, защото аз съм болна, запали една свещ за мен, за теб, за братята ти, за баща ти, за майка ти, за теб и за двамата ти братя. Той излиза от къщи, живеят там долната махала, имат довар по край къщата и с черемини, мушка черемини, под черемините това свещите и оттам в, кръчмата. И когато в момента влиза в кръчмата, се бият някакви мъже и Чичо ми Димитър е бил, аз не го помня, баща ми ми казва, че е бил по-едър от баща ми и е панал така да ги разтърве на лице, пият и някой го е намушил. И няколко там лъжи свидетели казват Никола Сенков, намуши Димитър Велев. И го осъждат на 15 години затвор. И като излезло от затвора, ме плаче, прегръща ме, не съм убил Чичо ти, знам, че не си го убил. Друг го убил. Ама ти, защо не послуша майка ти? Защо не отиде на църква? Самсоне, защо не послуша майка ти? Понеже сега има младежи, които ме питат. Може да се ожена за невярваща жена? Може, ама ще патиш като Самсон. Като ще патиш с невярваща.
Ожени се за мен. Но това са два свята. Това е твой проблем. Ти решаваш. Ти решаваш. Сега психолозите, психиатрите, нали, любовта я вас пяват в песни, в стихове, в не знам какво. За любовта не знам какво трябва да правят. Но има една така поема ли от Лермонтов за любовта, който един младеж бил много влюбен в едно обиче. И това обиче му казало, живеели на брега на морето, качило се там на една скала и казало, ако ми набереш такива, как се казват, от мирите, да ми набереш, да ми направиш една огърлица, ама ти да ги събереш, а не да ги купиш. И това почва да плува, да събира по морето, ходи, събира, направи огърлицата, едва диша. Ето ти огърлицата, много те обичам. Наистина ли ме обичаш? Много си красива, много те обичам. Тя вземала огърлица, фърлила я в морето и казала, ако ме обичаш, сега ще я намериш и ще ми я донесеш. Корсар се казва, ако не се лъжа, напишете си корсар мица. И той се хвърля за огърлицата, обаче намира я, докато да стигне до брега, се удавил и загинал. Ето я любовта. И аз ви казвам, понеже съм свидетел на братя, които се ожениха за невярващи жени и си съсипаха живота, ама съсипаха си живота и проклеха жените си, че са ги излагали, че са вярващи, но живота им се разби и се съсипа. Това са два свята. Слушайте ме, майки. Това са два свята. Ако не повярва, докато се оженят, трудна работа е след това. Много е трудно. Може и да повярва. Двама невярващи ще се разбират. Но вярваш и не вярваш, това са два свята, разберете ме. Това са два свята. И тия два свята живеят в противоречие. Една стая в една пала. И разберете ми това. И изобщо не вие питайте, ама аз и после говорите, че аз съм казал. Ожени се, дано да я спасиш. Ти ли ще я спасиш? Ще можеш ли да я спасиш? Не. Ожени се за него, та да го спасиш. Нема да става. И затова ви казвам, водете децата си на църква от малички. Водете ги да обикнат църквата. А църквата да стане техно семейство. Ето ние сме тук едно семейство и се познаваме. Нали се познаваме? Като каже някой, абе Панчо има проблем. Христо има. Абе малкият Панчо, вие ние, нали знаете? Не само вие знаете. Но ми се обаждат от Швейцария, от Германия. Вече вика, познавам някой от вас. Христо, Панчо, Панталей, други. Не ви познавам. Ама ги считам като от моето семейство и се моля за вас. И ние сме едно семейство. Затова тая песен не случайно ни приказва да пиеме от тая вода и да ходиме на църква. Не знаеме какво става. Не знаеме какво става. Ама ето го това дедо Иван над 90 години по фронта е ходил, работил е. Измачвал се, но Господ му удължил живота. Вижте ги тия. До колко си отиде Димитър Куличев? На 95 години. Знаете ли кой е работил? Зидар. Зидар. Камен от... Камен на зидария. Цел живот зидар. А е с висше образование, завършил е философия. И брат му. Той пък... Българска филология. И той зидар. И той в строител. Защо? Защото искат да се откажат от Господ Исус Христос. А брат му беше на 88 години, значи на моята възраст, аз след два месеца, не месец, половина. Месец и половина, ако съм жив и здрав, навършвам 88 и почвам 89. И той вика, какво да искам?
Христо Христо. Благодаря на Бога. И живял го това живот с Бога в църквата и така. Така че, нека помниме, че водата тече през Божия храм. Има протестанти, които... Ние, не, Бог не живее в ръкотворни храмове. Ние тия храмове не ги признаваме. Ние сме храмове на Святия Дух. Та не сме храмове на Святия Дух. Колко сме храмове ние на Святия Дух, като Юлиан тук ли е, ми даде една книга. Как се казваше тая жена? От книгата, дето ми даде, дето се е мислила за много духовно. Глория Полу. А? Глория Полу. Глория. И Бог като и под лъжа краде, ходи на църква, обаче от време на време минава за християнка, открадне пари от майка си, майка каза, бе, тук си ми откраднала пари, тя се кълне, гръм да ме удари, ако съм крала от пари, и удра гръм, удра на улицата гръм. И отива в ада, и тогава Господ я пита, я да те видя коя християнка си, защо не ходиш на църква? Защо не се причистяваш? Защо не изповядаш греховете си? Защо? Защо го прави? Каква е християнка си? И тук за изповедта. Ние няма да си изповядаме греховете. Какви християните? И християните. Защо да не изповядаме греховете? Защото сме много големи светци и за това. А Библията казва, че няма такива. До един се грешиха. Един има, който не се греши. Един единствен има право да не си изповяда греховете. И това е Господ Исус Христос, защото няма. Той няма грехове. Аз имам. И ви имате грехове. Ако някой мисли тук, че няма грехове, да знае, че се е заблудил. Когато наближиме деня на смъртта, ето ние с Панчо и два на Господ Стеверушка, оле ден, и ви като усетих, че ще умирам, знаете ли колко грехове си припомни? Припомня ви го, а ти там това защо направи? Той човек защо го види? Оля защо го изгони? Ти какво направи? Къде отиваш? Ще видим колко сме грешни тогава. Ама да не чакаме този момент, ами сега, когато се молиме, Господи, прости ми греховете. Моля те помилвай. Разбирам, че някои майки от вас ще ми кажат, абе брат Петър, не ги разбира тия работи. Сега, моето момче си е намерило една милата, една сестра. Наша сестра, познавайте, я не ме ни кажа. Любо Пене се интересува и от моята дъщеря. Абе, сестро, Любо Пене ще мине през нея и ще я захвърли. Любо Пене, нема да се занимава с твоето. А, не. Не. И после, какво стана? Еми, нищо не стана. Ама, еди кой си се интересува, сина на еди кой си министър. Абе, не гледайте това, бе, хора. Абе, попитайте това момче, вярващо ли? Бе, това момиче, вярва ли Бога? Обича ли Бога? Вярва ли Бога? И затова по-добре е един скромен живот да живеят, отколко да бъдат тая да станат депутати. Като станат депутати, какво? Нищо. Какво е това? Брат Христо предложи една песен. Коя беше, брат? Си обещания до край кръбъга. Ама къде е тя? 6, 7. Си обещания до край кръбъга. Кръста Христова тя потвърждава. Макар да гъсне надежда земна. Си Обещания стоят, Бог обещал, и ще изпълни.
стигнахме до 14 глава от Евангелието според евангелист Марко. След два дни идеше Пасха и празник, безквасници и първосвещениците и книжниците гледаха как да го ловят с измама и убият. Но казваха, само не на празника, за да не бъде смут у народа. И когато той беше в Витания, къщата на Симон прокажена и седеше на трапезата, дойде една жена, която носеше алабастрен съд, с миро от чист драгоценен нар, и като чупи алабастрения съд, възливаше върху главата му. А някои негодуваха и казваха помежду си, защо става това прахосване на мирото? Та то може се да се продаде за повече от 300 динария и парите да се раздадат на сиромаси. И роптаяха против нея. Но Исус рече, оставете я, що я смущавате? Тя извърши добро дело за мене, защото сиромасите всякога имате при себе си и кога поискате, можете да им сторите добро, а мене не всякога имате. Тя извърши, което можа, превари да помаше тялото ми за погребение. Истина ви казвам, дето и да бъде проповядвано това Евангелие по цял свят, ще се разказва за нейн спомен и за това, що тя извърши. Тогава Юда Искариотски, един от 12-те, отиде при първосвещениците, за да им го предаде. А те като чуха, зарадваха се и обещаха да му дадат сребърници. И търсеше как да го предаде в сходно време. Първият ден на безквасниците, когато колеха пасхалното агне, казват му учениците, де искаш да отидем да приготвим, за да едеш Пасхата. И изпраща двама от учениците си, па им казва, идете в града и ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него. И където той влезе, кажете на стопани учителят, казва, де е стаята, в която трябва да ям Пасхата с учениците? И той ще ви покаже горница голяма, послана, готова там, ни пригответе. И излязоха учениците и дойдоха в града и намериха, както им бе казал, и приготвиха Пасхата. Когато се свечери, той дохожда с 12-те. И когато бяха седнали на трапезата, ядяха, Исус рече, истина ви казвам, един от вас, който яде с мене, ще ми предаде. А те почнаха да скърбят и да му казват един след друг. Да не съм аз, а той им отговори и рече, един от 12-те е, който топи с мене в бруд, понеже син човечески отива, както е писано за него. Но горка на не човек, чрез когато син човечески бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. И когато те ядяха, Исус, като взе хляб, благодари, преломи, даде им и рече. Благослови, преломи, даде им и рече. Вземете ящи, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и пиха от нея всички. И им рече, това е моята кръв на новия завет, който за мнозина се пролива. Истина ви казвам, аз вече няма да пия от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия нов в Царството Божие. И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. И каза им Исус, всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото писано ще поразя пастира и ще се пръснат овците. Но след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея. А Петър му рече, дори всички да се съблазнат, аз обаче не. Исус му казва, истина ти казва, че днес, в тая нощ, преди петел, дваж да пропее, ти три пъти ще се отречеш от мене. Той още повече настояваше. Ако потрябва дори и да умра с тебе, няма да се отрека от тебе. Същото казвах и всички. Дохождат в едно село, наречено Гецимани, и той казва на учениците си. Посидете тук, докле се помоля. И взема със себе си Петра, Яков и Иоанна и почна да се ужасява и да тъгува. До тук ще разгледаме после тая молитва. Така може да ценим. Наближаваше Пасха. Безквасници
И първосвещениците и книжниците гледаха как да го уловят с измама и убият. И за съжаление някои братя проповедници взимат този стих и казват, ето наближаваше Пасха, а тайната вечера е станала преди Пасхата. Ама тук пише наистина наближаваше, но след няколко стиха пише и настана Пасха, когато колех агнето. И чудат се как да направят така, че да не е на същия ден. Ме на същия ден е. Но да не бъде на празника, за да не бъде смут у народа. И когато той беше в Битания, една жена дойде, помаза му краката, помаза и главата му, и краката му, и с косата си изтри нозете му. И това се проповяда по църквите, че това е Мария Магдалена. Проповядва се по евангелските църкви. Не е Мария Магдалена. Писано е коя е. И затова ще видим и коя е. Ето тук в Йоанна. В Йоанна пише коя е. Сестрата на Лазар. Беше болен някой си Лазар от Витания. От градеца на Мария и сестрата и Мария. А Мария, чието брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господа с миро и утри нозете му с косата си. Каква Мария Магдалина? И в следващата глава също пише, Мария пък, като взе литра нардово чисто драгоценно миро, помаза нозете Исусови с косата си, отри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от мирото. Това е Мария, сестрата на Марта. А се проповядва по амвоните, че това била Мария Магдалина. Откъде са го изсмукали, не знам. Така им харесва. Така им харесва на братята, Господ да им помага. И какво направиха Юда Искариотски? Това миро можеше да се продаде. Много ли го е грижа Юда Искариотски за сиромаците? Било го е грижа за 300-та динария, за динариите. За 300-та динария. Затова сребролюбието е корен на всички злини. И затова Исус ги смъмра и каза, оставете я, що я смущавате? Тя извърши добро дело за мене. Защото сиромасите всякога имат и при себе си, кога поискате, можете да им сторите добро, а мене не всякога имат. Но толкова е писано за това помазание. Но в дома на Симона, в Витания, един от евангелистите, ето къде ще го видим, Матея 26 глава, е описано това действие по-широко. И докато тя върши краката на Исус, там беше и един фарисеин Симон, който си мислеше в сърцето. Какъв пророк е той? Той зна ли каква е тази жена? Да й позволява да му мие краката, да го помазва, па и с сълзите си и с косата си да го отрива. И какво му каза Исус? Симоне, имам нещо да те питам. Един човек дължеше 500 динария на един заемодавец, а другия 50. Понеже нямаха с какво да заплатят, помолиха му се и той прости. Кой от двамата ще бъде по-благодарен и ще обикне заемодавеца повече. Еми, мисля, че това на когото много се прости, повече му се прости. Добре отсъди. Аз дойдох в къщата ти, но ти вода за краката не ми даде. В Израел е имало такъв обичай, нали, там са ходили през лятото, в праха, че когато отидат в някоя къща, първата работа на стопанина е да даде вода на човека, който му идва на гости, да си измие краката и да ги избърше, но понекога самия стопанин измивал краката и това го направи Исус на тайната вечера и каза, и вие сте длъжни, и други да си миете краката. И това се спазва в Божия църква по време на Господната трапеза като традиция. Ти не ми даде вода, а аз откакто съм дошъл, тя ми мие краката с сълзите си и ги изтрива с косата си. Ти не ми даде целувание. Такъв е бил и обичая, когато се срещнат хората
нали, роднини, близки, отиват на гости и се целуват. Прегръщат се и се целуват. А тя откак е дошла, не е престанала да целува краката ми. И затова ти казвам, че и се прощават многото грехове, които тя е извършила, защото много обикна. И това е така в живота. Много хора си мислят, нали, срещал съм се с образовани доктори, професори, не знам какви, когато им говоря за Бога, за какво ми е Господ, аз да не съм убиец, аз не съм крадец, аз не съм убиец. А когато някой такъв голем грешник му заговориш, той започва да плаче. Аз съм голем грешник. Той голем грешник е по-лесно да дойде при Исус, отколко такива, които казват, аз съм, нали, за съжаление и мои роднини, какъв грех имам аз. Абе, човече, най-големият ти грах е, че не вярваш в Бога. Това е най-големият грах. И си измишляш какви ли не измишлятини и лъжете професори, доктори, академици. Лъжете ме церемонно. От една частица се образува целия свят и планети и галактики и всичко се от една частичка се образува. И си лъжат и си вярват. И един професор Палюшев казва, и намериха тази частица, дадоха милиарди лева да я намерят. Намериха една частица и каза, е това е частицата, от която е сътворен света. И сега се чудят какво да правят с тази частица. Чудят се какво да правят и продължават да лъжат народа. От тази частица се е сътворила Вселената и те, учените, академиците, от тази частица могат да направят нова Вселена. Защо? За да кажат, че те са нещо. Те са нещо. Те са в Бога. Но да ви припомня това момиче от тук, от Германия, беше от едно село, дето учителката се старае да му обясни, че човек е произведен от маймоната. И накрая разбрали сега. Разбрах. Кво разбрах? Разбрах, че ти си произведен от маймоните, а мене Господ ме е сътворил. Това разбрах. И тя иска след това наказание на това момиче, защото е обидело и не могло да разбере нейните глупости. И така, човеците, когато са големи грешници, като че ли е по-лесно да повярват, защото дявола ги лъже, нищо не си направил. Обаче тая книга е добре да се прочете за тая, която Юлиан ми казва, и тя е мислила така, че какъв грех съм направил. Обаче, като умира, Господ ти казва, помниш ли какво направи? Тук излъга ли? Излъга. Тук какво направи? Това направи. Това направи и това. И това, и това, и това, и това. Знаеш ли къде ще отидеш? Там. Там ще отидеш. Затова да не бъдем формални християни, да си изповядаме греховете. Да си признаеме. Да се размислиме. Аз благодаря на Бога също, че като бях болен от брохопневмония, ми се припомниха някои все, но ми, живота ми почнава от малко детенция и какво съм правил, какви пакости, кое дете съм бил, а бех побойник. Смисъл такъв, че малко бабаит бех такъв, раздавах право там. Ако някой момче бие други, аз отивам и набия това, дето го бие. За да въздам справедливост. Нали? Може би Господ ми даваше и сили за това време. Бех четвърти, т.е. осми сега клас, имаше един борец, който търкаляше всички там момчета. И аз съм така, Бог го направи. Той им каже, здрасти, здрасти, фаща го, завърти се обратно и го обърне. Добре, ама този път, като ми каза здрасти, не знам, Господ го направи. Завърте се главата му да е тук под мишницата и като го стиснах за врата и като го дарах от чиновете и той, оле-ле, потроши ми кокалите. А Господ ми е давал такава сила. Сега, за да стигна на 88 години, не е благодарение, че съм ял специално ядене. Не, специални храни, нали, ял съм всичко, всекакви мърши, дето се вика, нали, това, което се продава на месарницата. Казвал съм, нали, сънувам, че котарака ми каза,
каква гадост, как може да го ядеш? Царувам, че Кутарака ми говори как може да ядеш тази луканка, това е мърше. Обаче Господ е това, който дава силите. Но сега Господ ми показва, когато лежах боленото, ти би това дете, молили се да ти проста, ти би и урова дете. Ти се присмя на това дете, че той е як, здрав такъв, а едно дете му се го подиграва. Викам, бе Иване, удари му един шамар на тоя век, къде? Дала съм им такива съвети. И ето всичко това мина като на филмолента пред мен. Така че това дето мисли, че не е сгрешил, е в голямо заблуждение. Ама в много голямо заблуждение. Защото по някой път сме се засрамили да кажеме, защото се намираме пред някои важни особи, личности, големи грешници, да кажеме, че сме християни. А само това се иска. Аз съм християнин, аз вярвам в Бога. За съжаление, видях тук два пъти в новото народно събрание, двама души се опитаха да кажат нещо за Бога, за вярата, за покаянието, за изповедта, като глас в пустина. Като глас в пустина, никой не им обърна внимание. Хората са заети с много други, много важни работи. Без да си дават сметка, че е възможно това, което е сънувала тая сестра, утре да дойде и един път по един да застанеме пред престола на Бога. Един по един да се изправиме там. И сега е времето да се покаяме, да повярваме, да извикаме, милост Господи, съгреших, грешен съм. Когато за първ път коленичих да се моля, аз си мислих, че аз си не съм. Какви грехове съм? Аз да не съм убил човек. Не съм изнасилил някой момиче или нещо да съм правил някакво престъпление. Аз нямам грехове. Обаче пастир Русинов ми каза, до вечера коленичи и кажи, Господи, изпрати ми дух на покаяние. И започни да се молиш, откакто се помниш. И се оказа, че съм голем грешник. Ама много грехове съм правил. И като започнах, не мога да спра. И това, и това, и те ви минават като на филм, и това, и това, и това, и това. А там не откраднали еди какво си, а там не излагали, там не ни казали, това дето не трябва. И тогава усетих, че ме посети Господ за първ път и вярвам, че това е акта на прошка на греховете. Аз извиках, жив си Господи, слава да бъде името ти. Преди това се страхува да не би да ме види някой и да ми се присмее, че се моля. И затова направете го, ако не сте го направили. Застанете, когато сте сами и почвайте. От малко дете, от както се помните. Ако не се сещате, взимайте мирни договори, почвайте едно по едно. Тука ми има, тука ми има и тука ми има. Разберете го, ще има големи. Ето аз ви казвам това, което го казвам като откровение. Председателя на 50-ния съюз, Ангел Динов, не можа да влезне в небесното царство. Нали, дойде, когато той е починал, в съня ми дойде един майор и каза, не можа да влезне в небесното царство. Той пишеше дописки против вас. И аз се надигнах и казвам, и той е писал дописки до вестниците, а той с много скърб казва, дописките натежаха на визните, осъден е. А генерал Михо, комунист генерал, ме извика и каза, ти ли си писал този мирен договор? Аз. Там аз се намирам на много места. Викам, слава Богу, че разбираш, че се намираш, защото и аз се намирам. Кво да правим? Ами викам, то пише там. Без всякаква претенция, че ти си той или си она, че ти си не знам кой си, идваш при Бога и сключваш мирен договор с Небесното царство. Паскал се казва шофьорът,
закарай го дома, у дома и кажи, тоя, каквото каже този човек, всичко да си изпълни. И ме закара от тях. И баща му пита, какво да направим? Викам, ще се отречеме по мирния договор, сега ще се откажем от греховете. Да коленичим ли? Да, може и да коленичим. Баща му, майка му, жена му, леля му, събраха се там и повтара след мен. И се отричат от греховете, неправдите, беззаконията и от наследствени грехове. И утре целият дом на генерал Михов ще го видят в небето, а пастирите ще ги гледат отдолу. А те ще гледат отдолу, дето са предавали хората. Ние няма да се изповядаме греховете. Това ми казват пастирите. Изповядат си православните и католиците. Абе, апостол Яков и апостол Йоан православни ли са, католици ли са те? Апостол Йоан казва, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни опази от всяка неправда. И тъй, изповядайте греховете си един на друг, молете се един за друг, за да оздравеете. Апостол Яков. Апостол Яков православен ли? Апостол Йоан католик ли? Ние няма да си изповядаме. Това е ваш проблем. А защо няма да си изповядате грехове? Защото сте се заблудили, нали, че нямате нужда от изповед и че вече сте се осветили и сте станали много святи. Така мислеше и Симон в дома на Марта ли беше там, на Мария. И той си мислеше, той човек, ако е пророк, ще знае тая жена каква е. Нали, тая жена е за ада, па Симон е за небето. Ама излиза обратното, че тая жена, блудницата е за небето, а Симон не се е покаял и ако Господ му покаже на Симон греховете, нали, ще види за къде пътува. Тая жена Мария ли е била? Ето тук го четахме. Мария, сестрата на Лазар. В Битания. За нея ли мисли, че е недостойна? Че... Еми такава е била. Значи, това, да. Тя какво избра Мария, когато Исус отиде в дома им? Седна при краката на Исус. А Марта тича се, учителю, кази на Мария да ми помогне. Марто, Марто, за много неща се грижиш. И ние сме Марти. За много неща мислиме. Какво ще стане сега в Народното събрание? Мислиме, мислиме. Какво има да мислиш? Ще стане това, което Бог е решил. Ще стане. И тук един сън сънувах оная вечер, нещо лошо има да става, за цяла Европа може би. Сънувам, че е навалял много сняг и е затрупал сградите. И при една сграда има козерка над сградата от сняг и стои там един мъж и ми дава една лопата, ама лопатата е висока 10 метра сигурно и каза, свали тая козерка и тоя сняг. И аз като казах така, казах така и снега падна, очисти се, той взема лопатата, занесе я на друг човек от другата страна на сградата и каза, и от тая страна ти пък свали тоя сняг. Той замахна, малко от снега падна, обаче повече не пада. Опита се втори, трети път, но нищо не пада. И тогава този, който ръководи нещата, казва, абе, отвътре под дъските бърхни така и събори снега. А той отговори, няма да стане. Защо? Защото кръвта на 6 милиона еврей вика за отмъщение пред Бога. Няма да става. Ще има наказание. И сега, официално, властите казват, не са били 6 милиона. Знаете ли колко милиона са избити за 20, за 2000 години? Повече от 20 милиона еврей са избити. Повече от 20 милиона. Първо в Египет, след това в тия емирствата,
след това в Картаген, след това в Испания, след това в Франция, след това в Италия, след това в Германия, след това в Русия, след това в Украина. Са избивани в Украина и Русия са избити над 1 милион евреи. Ама, нали, не се говори това. Кажи, Армения има ли? В България, България е спасила 50 хиляди евреи. След България е Швеция 7 хиляди. Тогава това не е ли плюс за България? Плюс е, ама брат Христо каза, че има откровение, че вече се е изразходвал този плюс. Нали? Плюс е. България и Дания. Дания е, също е спасила евреите. Но, само няколко хиляди. Вие, които сте ходили сигурно в Йерусалим, водиха ли ви там в един направен един като музей ли, където са написали на небето имената на непомна 1 милион и 200 хиляди деца, които са избити, деца еврейски са избити. 1 милион и 200 хиляди през Втората световна война, дечица. В Русия имало двама, не мога, не помна, но един от двамата генерали, Петлюра или Колчак, които са имали армия от гимназисти. И тия армия от гимназисти минават на страната на болшевиките, защото Ленин е казал, грабете награбеното. И тия гимназисти почват да влизат по магазините на евреите, грабят, там евреите са били, нали, златари и такива часовникари, а си с търговия хора. Ограбват магазините и убиват евреите. Това е било в Русия и в Украина. Обаче, чували ли сте за това нещо? Не сте. Еве сега, тая кръв вика за отмъщение. Вика за отмъщение. И ние искаме мир за Европа. Топлина, добро време за Европа и за България. Може Господ да даде за България добро. Ето, дава добро време. Миналата година, не знам дали помните, парното го пуснаха на 3-4 октомври. После пак го спреха за малко, а сега вече ноември има и вънка си е топло. Защото брат Христо предлага да се моли топло време за сиромасите. Обаче Бог си знае. Лошо е, ако няма сняг, изведнъж фане студ и на другата година ще трябва да ядем само картофи, защото житото ще измръзне. Господ си знае как да бъде. Нали? Разбирате? Не знам, аз го казвам, няма да стане, защото кръвта на тия дечица, избити в Европа, вика за отмъщение. Германците се извиниха. Нали? Може би знаете. Германското правителство се извини на еврейския народ за това, което са правили по концлагерите, че това не е германския народ, че това са тия нацисти и какви беха? Нацисти, да. Техната нация. Обаче, някои народи не са го направили. Някои не са го направили и може би това, което тази сестра е сънувала, че става война, дай Боже да не стане. Ние се молим и молете се и във вашите си молите. Лично се молете, Господи, опази България от война. И Господ е силен да опази България от война. Сега, има една жена в православната църква преди Втората световна война, се казва баба Мона. Имало едно такова братство, православно братство, добрия самарянин. И хората на баба Мона, тя е била като ясновидка, пророчица там, и е казала, тръгвайте по селата и правете молебени за мир. И тя тръгва заедно с свещеници в това братство, имало много свещеници,
Православната църква отрича това братство, като нали, занимавало се с политика. Между другото, те съобщавали, че в Русия се избиват свещеници, в Русия се палат християнски храмове, се разрушават. Това, което си и после се оказа, че е истина, нали, че е било така. И обикалят от град на град с каруците и свещениците в това село, правото, в това село. И България малко пострада в тая Втора световна война. 30 000 убити, ама кога? След като дойде Трети украински фронт и пратиха нашите войски там на фронта, тогава 30 000 загинах. Тогава загинах. А преди на цар Борис са се оплаквали и са казвали, вземаха житото, вземаха пшеницата, ние ядем черен хляб, а той казал, по-добре е да ядете черен хляб, отколкото жените ви да носят черни забратки. И не е давал, нали? И това българският народ, сега аз не съм монархист, не ме разбирайте криво, но който е заслужил, трябва да му се отдаде заслуженото. Той може би плати със живота си, че не даде нито един войник да отиде на фронт. А другарите като дойдоха, веднага, айде, пратиха и ги избиха в Унгария там и то младежи, които не са обучени. От Долно Камарци заминаха такива доброволци и ги докараха в ковчези. Един от тях е сина на свещеник. А той, който ги е завел и ги е закарал до гарата, се скри. И после стана някаква личност тук, голем в партията. И така, да се молиме да не се случи, извинявайте за отклонението, да не се случи, но трябва да си кажеме, грешници сме, грешни сме, като Симон. Тая жена, ако знае каква е, и каква ще да е била? Била е, нали? Ако знае каква е, и Исус е знал каква е. И въпреки това, той не се погнуси от нея, той разреши тя да му измие краката, да ги избърши с косата си и затова, нали, тръгвате ли? Затова Панчо Йоанна, 12, 11 и 12 глава пише коя е. Така че 11 и 12 глава Йоанна, като прочетеш, казва, а Мария беше тая, която изми краката му и с косата ги изтри. Така че пише коя е. Затова не трябва да слушате тия, които... Мария Магдалена му измила краката. Никъде не пише. Никъде не пише. Много поздрави. Господ с вас. Бог да ви помага и да ви пази. Абе, има ли вести от Боби? Не съм му се обаждал. Не си се обаждал. Добре, обади ми се, ако има вести. Но утре може да ме се обади и да му кажа да прослушва това. Да, да се чуеме пак. А ние ще продължим да се молим. Пламене, да го знаеш, Боби. Лекарите са казали, че нема спасение. Рак на белия дроб с разсеки по гърбначния стълб, по прешлените. Това се случва с болните от рак на белия дроб. И има моменти, когато прешлените направо се пръскат. Той рак ги разбива и ги. И Боби е бил в много тежко състояние, не е искал никой да говори с него, но ние във вторник се молихме за него и на други ден беше по-бодър и така. По телефона се молихме, той беше искрен, изповяда греховете си, по мирния договор, да, съгласен съм, да, да, да. И когато се молихме, казва, усетих, че съм много по-добре, една топлина ме заля и аз вярвам, че Боби е серен. Той сега е прекратено развитието на болестта му и ще чуеме добри вести за него. Защото изповяда греховете си. И аз съм уверен, че Бог е верен. Изповядайте, хора, греховете си, бе, не бойте се, изповядайте и живейте. И така, Юда Искариотски,
се ядоса, отиде при свещеници и така, какво ще ми дадете да ви го предам? Ще ти даде ми сребърници. Добре, ще ви дам знак, когато целуна, той е. И тогава Исус изпрати двама учениците, от учениците, другите евангелисти. Един от другите евангелисти съобщава, че това е, ако не се лъжа, Лука, Петър и Йоан. И те направиха, чакай да ви излязам. И когато се свечери, той дохожда с 12-те и когато бяха седнали на трапезата и ядеха, Исус рече, истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. И започнаха, да не съм аз, да не съм аз, Господи. Един от 12-те, който топи с мене в блюдото. Прочие син човечески отива, където е писано за него, но горко на един човек, чрез когото син човечески бъде предаден. И тук се хващат даровистите, ето, по-добре беше да не беше се родил. Значи, в миналия си живот, той е бил светец, нали, юдейски родски, по-добре да не беше се родил, да си чакал по-късно да се роди, като Исус си замин. И си вадат изключени. Толкова ще бъде страшно наказанието му. Това означава по-добре да не е съществувал, отколкото наказанието му да предаде Бога. И когато ядеха, Исус взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече, вземете яще, това е моето тяло. И сега братята пастири казват, не, това не е неговото тяло. Това е символ. На кого да вярваме? На Исус ли да вярвам или на тях? Това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и пиха от нея всички им речи, това е моята кръв на новия завет, която за мнозина си пролива. Истина ви казвам, аз вече няма да пия от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия нов в Царството Божие. И от тук, от това пак изречение казват, ето бе, не е кръв, бе, това е плода на лозата, това е лозовия плод. Това е лозовия плод. Не може Исус да лъже. И аз вярвам и ви казвам и изпитвам и така са вярвали. И Мартин Лютер и всички ония, които предизвикваха, нали, и католическата църква, няма проблем по този въпрос. За съжаление, в един църковен вестник прочетах, нали, че това са символи, но в самата Евхаристия, отслужването, самото отслужване на това тайната на причастието, свещеника казва на дякона, който земи и яш, това е Христовото тяло. Земи и пий, това е Христовата кръв. След това той самия се причистява и казва, пия истинската кръв Христова и ям истинското Христово тяло. Свещеника, когато се причистява. Когато причистява някой човек, казва, Божия раб Иван се причистява с кръвта на Исус. Божия с тялото и кръвта на Исус. Това днеска го правят православната църква. И той църковен вестник пише какви символи. За какви символи? Затова казвам ви, приемайте го като кръвта на Исус. Ама откъде ще вземе Исус кръв? Това не е твоя работа, бе. Той е Бог. Той е всемогъщ Бог. Замисли се, ти, който казваш, откъде ще вземе кръв. Откъде взема кръв? В артериите и вените на мъртвия Лазар. И напълни артериите и вените и сърцето му с пресна кръв. Откъде я взема Исус? Само от една дума. Лазар е излезвал. И сърцето почава тук, кръвта беше станала на лимфа, на вода.
Ние мислиме за Исус Христос като някакъв човек, мъченик, там закован на кръста, мъченик, и сега ми се сърдат някой от Германия, там може и брат Валерий, да, ако ме чуе, не ми се обажда. Той има някакъв приятел, аз такъв Христос, немощен, слаб, не го признавам. Аз искам един Христос, който е мощен и силен и да вземе да ги помете всичките си врагове и така. Супермен. Да. Супермен. Да, някой супермен. Такъв Христос искам. Ма той и това ще стане, бе, братко. Ама когато му дойде времето, като му дойде времето и като дойде отгоре и той антихрист, дето е станал господар и всички антихристи, като ги духне Господ, с духа на устата си ще ги изтреби. Ще стане, ама когато му дойде времето. Всички антихристи ще изгорят, до там ще стигнат. Могат да бъдат сигурни, ако не се покаят. Ако не се покаят, могат да бъдат сигурни. И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. И каза им Исус, всички вие ще се съвлазните поради мене през тая нощ, защото писано е, ще поразя пастира и ще се пръснат овците. Захария 13 глава, мисля, че беше 7 стих. Не, само Захария 13:7, да, има. Писано е за него, че се пръснат. Апостол Петър обаче казва, това с мене няма да стане. Дори всички да се съвлазнат, аз обаче не. Исус му казва, истина ти казвам, днес, в тая нощ, преди петел, два да пропеят и три пъти ще се отречеш от мене. До тук следващия път ще разгледаме молитвата в Гециманската градина, когато пота на Господ Исус Христос стана на кръв. Това страдание, тая мъка, аз срещам, даже днеска срещнах една сестра, която нейните родители, нейната сестра, нейните роднини я отхвърлят. Не я приемат, отхвърлят я и е много мъчно. А представете си Исус да бъде отхвърлен от всички и от учениците си. И тук по-надолу в следващата глава ще прочетем, че един от учениците, аз мисля, че е Марко, някой каза, че е Йоан, обаче понеже Марко говори, един от учениците остави дрехата си на тия, които искаха да го хванат и избяга. И всички се разпръснаха. Апостол Петър три пъти се отрече, не познавам човека, не познавам. Когато разчитаме на себе си, ето аз сме. Нищо не сме. Нищо. Когато обаче казваме, Господи, бъди с мене, ти говори от устата ми, тогава нещата се променят. Тогава се променят. Аз съм го изпитал. Аз съм го изпитал, нали, може да ми се сърдат полковниците, Владимиров, не знам кой друг беше, капитан Рангел Величков, майор Николов, когато ме разпитваха, когато влезнах там Държавна сигурност, на вратата си казах, Господи, чувал съм, че някои ги прибиват от бой, ама ти си казал, като ви изведат пред управници, не мислете какво ще говорите, а в същия миг, каквото ви се внушава от Святия Дух, това говорете. Това говорете. И съм свидетел на това, че тия хора се разяриха, крещяха, викаха, но виждах, че не могат да отговорят, защото не аз говорех, а Святия Дух говореше от устата ми. И много пъти съм ви го казвал. Петре, ти си добър работник, съзнателен, трудолюбив, но си много заблуден. Исус Христос изобщо не е същество. Това е един мит. И тогава Святия Дух
Никога немаше да задам тоя въпрос, ако ми от ума ми. Викам, вие обичате ли? Кого? Исус Христос. Мразя го, мразя вашия Христос. Това доказва неговото съществуване. Как? Как може да мразиш нещо, дето го няма? Нали казва, че го няма, що го мразиш като го няма? Имаш ли нещо против народната власт? Вие представяте ли си, по време на народната власт, някой казва, аз съм против народната власт, какво може да му се случи? И устата ми изговорят, имам, имам. И те скочиха, двамата следователи, какво? Ти си против народната власт. Имам нещо против, какво? Народната власт не е осигурила Библии на българския народ да се възпитава, да не краде, да не лъже, защото този народ станахме народ от разбойници, кърци и това. Библия ли? Кво искаш ти бе? Ние комунистите да наредим да напълнат книжаните с Библии и такава религиозна пропаганда да развихни, че всички българи да станат християни. А това ако направите, цена няма да имате. Цена няма да имате. Ама в Библията пише, не кради, не лъжи, не убивай. Вие за обратното ли сте, другари? Нали, полицаи. Вие за обратното е да крадем, да лъжем, да убием, а не сме за обратното. Ама ти какво ще кажеш за червения звяр? А, не го познавам червения звяр. Не знам кой е червения звяр. Разбирате ли какво става, когато се оставиш ти да го... Не съм аз. Защото другите се свиват, ами искаме информация. Сега, утре, не утре, но следващия път ще четеме следващата глава, навеждаха много противоречия, много такива лъжи свидетелства, но си противоречаха. И майор Николов ми каза, за теб имаме много информация, обаче информацията е противоречива. Единия пише едно, друг пише друго. Точно обратно пише. Абе, викам, такива са ви информаторите. Такива са ми, ама аз искам да знам истина. Не може да знаеш истината. Какво? Как така не мога да знам? Ама не може да знаеш истината. Защо да не мога да знам? Защото вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата, че няма Бог. Как искаш да знаеш истината? Как ще ми докажеш? Ми ще ти докажа, викам. Доктор Зорге казва истината на Сталин, нали? Че Хитлер ще нападне Съветския съюз. А Сталин защо не му повярва? Ами защото беше повярвал на лъжата, на неговото разузнаване, че Хитлер няма да нападне Съветския съюз. А истината беше доктор Зорге. Ти откъде знаеш за това, доктор Зорге? Викам аз да не живя на Луната. Знам. Ето, Сталин не повярва. И ти не мога да повярваш. Защо? Защото вярвате на лъжата. Как ще повярваш? Мразиш Христос. Защо мразиш Христос? Защото в тебе е духа на Антихриста. Това е причината. Никаква друга причина не е. Човек, в когото е духа на Антихриста, мрази Христос. Нема нужда от 666 да си слага на челото и на ръката. Що мразиш Христос, печата ти е сложен. Що мразиш Исус Христос? Що мразиш църквата? Печата ти е сложен. И ти си носиш това печат. Затова от това зависи. Ето един ректора на университета по атеизъм в Москва излиза пред студентите на годишно събрание и казва: другари, вие знаете, че този университет се занимава с въпроса да доказва, че няма Бог. Добре бе, ако няма Бог, тогава защо сме стиснали юмруци срещу Него? Защо сме стиснали юмруци? Защо го мразим? Няма Бог и то. А вие се занимавате целия университет и не знам какви си. Няма Бог. Същата работа е и с кръщението със Святия Дух. В интернет намерих, че против кръщението със Святия Дух има изказвания на хора от Отечествения фронт, от Партизан и от Иван Вълков и неговата църква. Против кръщенията святия. Тия езици били на 50-ница, езиците били разбираеми. И хората
ги чували и дават тоя пример. Обаче не искат да прочитат един друг пример. Аз го четах долу и сега ще ви го прочита. И нека ме чуе Иван Волков и неговите проповедници там, че който говори на непознат език, този непознат език, другите трябва да го разбират. Е, как се го разбират, като езика е наречен непознат? Какво значи непознат? Език, който не се разбира. И питам Иван Волков и неговите проповедници да ми отговорят на този въпрос. Защо апостол Павел пише в 12 глава, т.е. 14 глава, 2 стих. Защото който говори на език непознат, той не говори на човеци, а на Бога, понеже никой не го разбира, а духом говори тай. Никой не го разбира. Господин Вълков, защо лъжите народа и казвате, че трябва да го разбира, когато апостол Павел, че не му го разбира? Защото неговия дух говори тайни на Бога. И тук е една грешка, която в Божия църква. Който говори на непознат език, Святия Дух използва езика му да говори тайни на Бога. Ама не може Святия Дух и Бог Отец да има тайни, бе. Те са едно. Не може да има тайни. Неговия език и неговия дух придобива тая способност. Но интересното е, че това, което говорят тия братия баптисти, го говорят също в Отечествен фронт и в Партиздат. Същите приказки, че те са гласололи, че те са побъркани, че те са обладани от нечисти духове и затова говорят на разни езици. А тия човеци не си дават сметка, че хулят Божия дух. И ще се чудят, като им дойде времето да плащат. Добре, до тук ще продължим. Имате ли въпроси към прочетеното слово или това, което говорихме? Ако имате, питайте, може да си кажете мнението, така ли е? Не е ли така? Брат Петре, тук лъжиш. Благодана Ясен, че ми се обажда и казва това, брат Петре, не е така. И ми е писал некъв брат Веселин, мисля, че от Америка. Песета в тихата умайна нощ не я измислил Любчо, а майка ми, вика, дадена е на майка ми, а Любчо я беше научил и я пееше. Благодаря за това изобличение. Но аз помня, че Любчо викаляше църквите и ходеше и пееше тая песен. И аз съм останал с убеждение, че дадена е на Любчо, но тя е дадена на някаква сестра. Няма значение, благодаря ви на Бога за тази песен, нали? Татко мой, нали? Тая песен. И благодаря за тия изобличения. Не се притеснявайте. Брат Петя тук каза нещо, което не е така. Не е така. Нали, аз чувам по медиите. Не е верно, евреите надуват нещата, не са били 8 милиона. 20 милиона евреи са избити за 2000 години. Не са 6, 20. Започват от Йерусалим. 1 милион и 100 хиляди. И колко и около 200 хиляди. Ели 100 хиляди беха продадени в плен. И от тогава почва гонението. И казва Господ, аз ги предадох в ръцете ви, но вие усилихте злото срещу тях. Защо убивате деца, бе? Кво са ви виновни дечицата? Защото са еврейчета. И колкото е еврейче? Какво като е еврейче? И така да се молиме да не падне върху нас сестра Мария Права, България, Дания, Швеция са запазили евреите в техните страни, макар че нашите другари казват, че точно в Норвегия, Швеция и Дания е имало нацисти, които доброволци
които са отишли и са служили в немската армия. Нацисти, шведи, норвежци и датчани. Те са, мислят, че са едно обединено кралство там. Но какво е народ, какво е било датския народ или шведския народ, че е имало нацисти? Какво е виновен? Какво е виновен германския народ за тия нацисти? Виновен, че им е повярвал. Ама България е единствената, дето е спасила евреи. Един? Единствената е България, която е спасила евреи. 49 хиляди са спасени и опазени в България и са ги предали да отидат в концлагери. Тук трябва да се даде. Нали, всеки се хвали кой е бил причината. Димитър Мишев, комунист, той е причината да не се пратят, защото е повдигнал въпроса в Народното събрание. Патриарх Кирил и Светия Синод са казали, че ако натоварят вагоните с евреи, те ще легнат на релсите и да минат през, телата им, за да ги закарат в концлагерите. Партията, комунистите, били причината. Не знам кои били причината. Знаете ли кой е причината? Господ. Господ Бог. Бог. Бог е видял, че българите искат да запазят евреите и е помогнал да бъдат запазени. Избавяй водените на смърт и не казвай, че не можеш да им помогнеш, защото Господ вижда. Ти ако се опиташ да им помогнеш, Господ ще ти помогне да им помогнеш. И Господ ги е избавил. Така че негова е заслугата, нали? Ние си я приписваме, ние, тия комунистите, ония ги запазили, нали? Патриарх Кирил са го признали евреите за праведник на народите, за това, че се е застъпил за еврейския народ. Това му е доброто. Брат Христо, дига ръка. Казвай, брат Христо. Говореше за отделни личности и за народ. Кой? Говореше за отделни личности, които са служили на антифриста, за какво бива целият народ за това нещо. Авраам, като разговаряше с Бога, не говореше, спореше за Содом, защото там беха неговите родственици. Почна 50, 40, 30, се засъпваше. Ти си Бог праведен. Нима ще допуснеш да загине праведния с неправедните. И Господ каза, давай. И стегнай до 10 и Господ се оттегне от присъда, защото нямаше и 10. Обаче, въпреки всичко, Бог е праведен и си изведе своите. И колко изведе? Три. Колкото? Лот и двете му дъщери. И жена му, ама тя... Тя се оборена към... Защо? Аз също се молих, брат Христо, когато сънувах сън, че над амвона на Бачо Киро има, влиза един мъж с една карта, слага картата на България и показва. Ако българският народ не се покае, България ще престане да съществува на картата на Европа. И започна да реже Родопите надолу, отрезай. Отгоре Добружа, отрезай. До София, от запада, отреже. България ще престане да съществува. И тогава аз попитах, ако българският народ не се покая, попитах, а какво ще стане с покаяните българи? Покаяните българи от целия свят ще си образуват нова държава България на американския континент. Ще си образуват нова държава на американския континент. И аз научих, че в Америка има град София, има град Монтана. Има други градове, които носят имената на български названи. В Чикаго президента каза, че има 350 хиляди българи. Това е един град, колкото Варна. В Чикаго. Сега той беше в Бесарабия.
И там има българи. И от целия свят, и българите трябва да си покаяме. Какво трябва да направим? Ама да вземеме властта и тия комунисти да ги изринеме в морето. И да ги изринеме в морето, ние си оставаме същите грешници. Ние ставаме като тех. Тия, които вземат властта, вижте какво правят. Почват да лъжат народа. Почват да лъжат. Какво казаха? От кои беха тия на Слави Трифонов? Промяната ли? Има такъв народ. Ако ние печелим изборите, заплатите на депутатите ще бъдат по един лев. Един лев ли? Един лев. 6000, по 5000. Вчера говореха, там разни комисии по 6-7 хиляди лева им е месечната заплата. Еми, айде направете си бе, вие нали сте патриоти. Кажете, отказваме се от тия пари. Ние си имаме пари, те всички са богаташите. Ама не могат да се отказват. Защо? Ама защото ги е вързал демона на сребролюбието и както казва, как се казваше, майка Тереза, дявола вързва хората с една дума. Още! Още! Имаме 1 милион! Още! Имаме 1 милиард! Още! Сега говорят, сега казаха го по телевизията, Путин имал 800 милиарда долар на негова. 800 милиарда. Да, абе не е моя работа, но говорят. Нали? И добре да има 8 милиарда. За какво му са? Ще ги изедели? Или някой българин има? За някои от нашите българи чувам, има ли по 4-5 милиарда, някои наши българи политици. Ще може ли да изяде 4 милиарда? Няма да може да ги. Тия милиарди остават държавата. Те се водят на него. Държавата работи. Не им завиждайте, бе, хора. Не им завиждайте, бе. Запомнете Лазар и Богаташа, бе. Запомнете Лазар и Богаташа, тая история. Не е притча. Владо вика, пише в неговата Библия. Притча. За Лазар и Богаташа. Няма такава дума притча. Не е притча. Това е Лазар и истински случай. А брат Патриков, кажи, имаш нещо. Да. За политиката. Извинявайте, че се отклони. Просто и духовници, пък и ние като християни трябва непрекъснато да говорим на обществото и на тия хора, които имат такова отношение към имането, към парите. Да им се говори, че отиват на зле, отиват към ада. Ама пътуват за ада, така е, това е истина. Непрекъснато трябва да им се говори, че трупат имане, обаче трупат върху главите си жар. Знаете ли какво ми отговарят на мене? Петре, моите колеги ми отговаряха. Има хора, които се продават за пари. Има хора, които не се продават за пари, но те се продават за много пари. Е, това ми отговарят моите колеги. И ти казваш, давай да налемтиме, ама ако ти дадат, вика, един милион или 2 милиона, ще кажеш, абе, дай тука, па аз ще видя какво ще ги правя. Нали? Дали така ще кажа? Нали? Не знам. Да ме пази Господ. Затова и властите са нечестиви, защото народът е нечестив. Народът краде, лъже, маже, нема, нали, на село като бе, ги питам. Абе хора, я ми кажете вие, бех на едно събрание на ТКС-то се разтураше там, нали, вече се разваля ТКС-то и като почнаха да се плюват едни и други. Ама едни и други. Учредителите се оказа, че са взимали овците, кравите, воловете на селяните и са писали там в документите, примерно, ако даже той беше партиен секретар на Кремиковци и казва, абе,
Тук в документите сте писали, че ние сме влезнали с една крава. А ние имахме един вол, вика, Пенчо се казваше, аз бех дете и аз го пасех. И ние го занесахме и го предадохме Пенчо и кравата на ТКСС. А тук пише, за Пенчо го нема. Вие сте го изяли. Вие сте го изяли на банкет. Казвайте сега пред народа. И народа се смее и дига дюрунти. И едни други се обвиняват. Той е крал ягоди, он е картофи, други е жито крал. И нема такъв, който да не е откраднал. И ги питам, а сега ви моля, кажете, крадете ли? Е, нема откъде. Не са се покаяли. Нема откъде. Ако им падне, пак ще крадат. Сега, нещо, може някой да се разсърди тук, изпратени са бележки. Апостол Павел казва, внимавайте да не порасне някой горчив корен и да горчи цялото събрание и цялото събрание да бъде наказано за този горчив корен. Искам да ви припомня нещо. Бог каза на Исус Навин и на Халев. Те отидаха и казаха, тия информаторите докладваха на Моисей, че тия са като гиганти в Ерихон, а ние сме като скакалци пред тях, не можем и да ги победим. Имаше двама обаче, които казаха, с Божията сила можем, Бог е по-силен от всички. И решиха да тръгнат срещу Ерихон, срещу тия гиганти. Ерихон беше превзет. Стените паднаха и израелтяните победиха. Но имаше условия. Не взимайте нищо от Ерихон, защото всичко е предадено на заклятие. Всичко, което е в Ерихон, е предадено на заклятие. Ни злато, ни сребро, ни... И след това следващия град беше много малък и отделиха отделно към 6000 души, не цялата армия, 6000 души, да не ходи цялата армия, да превземат това градче. Обаче Бог ги предаде евреите в ръцете на противниците. И тогава те казаха, какво да правим? Да се молим. И всеки да минава там пред да, Господ да каже този ли, този ли, този ли, този ли, накрая излезе един, който каза, съблазних се, вземах едно парче, една плочка златна, една сребърна, една дреха, заради един човек пострада целия Израел. И затова заради един човек сега тук, който разиграва църквата, ще пострадаме всички ни. И този човек трябва да се покае. Нали, аз ви казах, 3-4 пъти се вдигат скандали тук, хората ни гледат от прозорците, отгоре, и ние им служим за съвлазът. И ако тия хора, които Бог иска те да повярват в Бога, а вънка чуват крясъци и викове, и си съвлазнат и казват, ами, какви са тия християни? Те се избият едни други. Те се изтрепат едни други. Какви християни? И станаме причина да не повярват, всички ще пострадат. И затова тия хора, които създават тия крамоли, ще трябва да бъдат узаптени. Узаптени или трябва да се покаят. Един от тия хора е сестра Весела. Наричаме сестра, защото вярвам, че иска Бог да се смири и над нея. И ми праща бележки всеки път и ние се молим за тия хора. Обаче тия хора ни ги знаем и ни ги познаваме, дали са вярващи, дали не са вярващи. Ние сме задължени да се молим. Да се помолим и за мира. Тежък поверитет. Тежък поверитет. Момичето, нали, нещо прави, дето не трябва да прави.
Благодаря на Бога, че ме освободи от дух на хомосексуализъм. Георги, дали го освободило? Дай Боже да е така, но ние искаме да дойде Георги тук да каже. Да каже той. За Роси и Гина имат болки в краката. Ще се молим и за болки в краката, но за да имат болки в краката, трябва да се покаят по мирния договор. За съпруг на Румяна, Силвия, Ели и на Боряна. За съпрузи, за тия сестри. Да се покаят, за да им даде Господ истински съпрузи. За покаяние на Станислав, Александър и техните семейства. От майка им. За покаяние. Няма да стане само с молитва. Те трябва да дойдат, да слушат Божието Слово, защото без Словото Божие няма да стане само. Господи, моля ти се да се покая българския народ. Няма да стане. Това народ трябва да чуе Словото. Трябва да чете, трябва да отиде на църква. За да те на Мариана, Донка, Йоана и Але не се чете. Але ин нещо. Един, двама, трима, четири. За покаяние. За дете. За да имат дете, тия жени трябва да се покаят. Дали са правили аборти. Да изповядат греховете. Дали са правили секс с семейни мъже. Да го изповядат. Ако не го изповядат, по-добре е да нямат деца, защото тия деца може да се родят с аномалии. Вие не знаете какво става в духовния свят. Духовният свят не е така, как си мислите. Пише в Изфърнали се тази книга. Не била, нали, канонична. Исус, син Сирахов. Она е жена, която е спала с чуш мъж, ще има изследване за потомството й. Какво е направила? Какво е направила тази жена? И тя трябва да се покая, да изповяда греха си, за да може Бог да я благослови. За работа на Веска, на Валентина и Светлана. За работа ти се молиме, които и да са. Нашата молба е всички човеци да спасат. Тези хора да спасат. Весела да се спасат. Но тя трябва да се покая. Трябва да поиска прошка от Димчо. Трябва да поиска прошка от всички хора, с които се кара. Трябва да поиска прошка от мен, защото ми изопачават думите. Знаете, във втори ти каза, че аз съм каква беше? Лесбийка. Никога не съм казал, че тя е лесбийка. Никога. И ми изопачава думите. Какво е това? Каква е задачата? Задачата е да бъда злепоставен. И като бъда злепоставен, ще дойде шамара и хората ще повярват. Хората ще повярват, защото някой си съблазни. Това Кошумов ли, където говореше, ето и влада се. Господи, благодариме ти, че преди Куршумов, преди Весела, преди някакъв младеж идва тук, ти ме предупреди, срещу вас ще започне жестока съпротива. Но вие стойте в истината и не се поддавайте на тия провокатори. Агент провокатори в църквата. Няма го Куршумов, няма го и той младеж и той си изчезна. Сега Весела е наред. Идва на всяко събрание, дига скандали, хората отсрещани слушат. И лъже. И сега лъже. Ти знаеш, че лъже, Господи. Аз съм свидетел пред теб, че тя ми каза, че ще отиде и ще сипе семейството, ще каже на жената на Кирил. И брат Кирил каза да отиде, нека отиде. И сега лъжи, че никога не го е казвал. Ти знаеш коя е Соня, знаеш коя е Весела, знаеш какво са говорили и какво са закамвали. Благодариме ти, че на Кирил Сидеров семейството е здраво и не е поклатено. И ние те молиме, ако тия Соня и други като нея
тръгнали да разтурят семейства на християни, да ги пометеш. Амин. С огъня и силата на Святия Дух. Амин. Да ги стреснеш. Амин. И да запазиш семействата на християните. Амин. Моля ти се, Господи, да спре. Ние ти благодарим. Аз ти благодаря, че ти ме предупреди, че ще започнеш жестока съпротива, поради това, че ние говорим истината. И съпротивата започна и това е вярно. И ние те молиме, не желаем нито Куршумов с неговите гнусни лъжи, нито Весела, нито той младеж, който крещеше и лъжеше тука, че има Мария 1 и Мария 2. Нема го вече. Не искаме да погинат, но ги притисни до стената и ги докарай до спасително покаяние. Амин. Весела е излъга в Божия храм, че никога не е казвала тези думи. Аз съм свидетел пред тебе и заявявам, че ми каза тия думи, че ще отиде и ще съсипе семейството на Кирил Сидеров. Моля те да я докараш до покаяние и да ѝ припомниш тя и Соня. Коя е тая Соня, тя си я знае. Амин. И те моля да ги отстраниш от събранието, Амин. Защото продължават и съсипат. Ето, няма я, има мир. Няма го Куршумов, има мир. Няма го оня там, не го знам как се казваше, и си има мир. Дойдат ли те, носят размири. Носят бъркотия, носят смут. И за това си съмнявам и вярвам, че това са горчиви корени. И те моля да ги докараш ти до спасително покаяние. Амин. Не им желаем и злото, желаем им да се покаят. Но те моля да прекратиш дейността им в това събрание. Амин. В името на Исус те молим, Отче Святи и Праведни, ти ми каза, че ще ми помагаш и затова те моля сега, помогни ми в този случай. Амин. Слава да бъде името. Алилуя! Благодарим ти, Господи. Амин. Ето дошла е между нас една жена, която е болна. И ние вместо да се молим за нея, се разправяме с казани речени. Ела, сестро, напред. Какъв е проблем? Висококръвно. Камък на жлъчката с черния прокол. Как се казваш? Мариана. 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 Господи, молим те за сестра Мариана. Камъни в жлъчката, болен черен дроб, висококръвно и други болести. Ние те молим сега да простиш греховете на сестра Мариана. Амин. Да я помилваш. Амин. Каквото ти е съгрешило от малко дете до този момент, прости греховете. Молим те, ако върху нея има наследствена обремененост, прекрати я, отсечи я, като покриеш всичко с твоята кръв. Ако срещу Мариана са изговорени клетви, прокоби, заклинания, магиотничества и други сатанински дела, разруши ги и унищожи ги, Господи. И сега те молим, пораси я с твоята кръв, Исусе, и прости и всички грехове, неправди и беззакони, и очисти от всяка неправда. И те молим, Отче Святи и Праведни, погледи на Мариана през кръвта на Исус. Погледи на Мариана през жертвата на Божия Агнец и изцери и заповядай да бъде изцерена от всяка болест и от всяка немощ. Болестни душе, който уврежда жлъчката, черния дроб, сърцето, кръвоносната система. В името на Отца, Син и Святия Дух ти заповядвам да напуснеш духа, душата и тялото на Мариана. Нейните грехове са простени в кръвта на Исус. Ти нямаш повече дял и участие в живота на Мариана. И цария и помилва я, Господи. Смили се над нея, Боже. Каквото и да ти е съгрешила, помилва я. Дай дух на покаяние по мирния договор да изповяда греховете си и да бъде изцерена. Да бъде изцерено сърцето и черния дроб, жлъчката, кръвоносната система. Да бъде изцерена душата й, да бъде изцерен духа й. И всички болестни, зли и нечисти духове
да побегнат от нея и от нейния дом. Амин. В името на Исус бъде и царена. Амин. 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 Значи, като се молеше за нея, а една тротинетка детска, ама не тия големите, да? За малко тротинетка виждам. Една доста зеркала това виждам. И на края молитвата ясно виждам безопасна и два отворена. Ама не ви, днес на черна кария да виждам, не знам. Виждам безопасна и два отворена. Сестор, нещо давал ли си никакъв оброк? Нещо да си обрекла да направиш и не си го направила. Първо. И второ, има ли човек, с който да си във връжда, във война? Честно. Децата ми са към православната черква и не ме приемат, че ходим в една. Е, нищо, че не те приемат. Ема, и ти ги, и ти трябва да ги приемеш, че па са въпрос. Аз ги приемам. Ти ги приемам. Ти ги приемам. Даже и внучето ми учи в семинарията, аз ги приемам. Ами нищо, нека учи в семинария, не е лошо. Не ме приемат. Сега, сега трябва да ти кажа нещо. Да. Аз тук говоря в Божия храм. Да. Аз уча, исках да уча духовна академия. И бех приятел с професор Денев, декана на духовната академия. И му казах, мисля тази година да кандидатствам за духовната академия. И той каза, няма да те приемем. Защо? Защото нямаш видими пороци. Там приемаме хора, които пушат, пият, ходят по жени и така нататък. Има ли нещо при твоя син? Не, той е малък. Той е семинар. Той е малък. Той е 11-ти клас сега. Освен това, освен това, когато се явите на изпит, ти познаваш Библията, познаваш писанията и ще имаш отличен по много, понеже изпити се от нашата вера, нашата надежда, там си на Алексей, архимандрит, Алексей, такъв ли беше? От руската църква, от там, от тия книги. Да, както и да е. Наши какво правим, ви? Кандидатстват, примерно, 20 души. По успех ще вземем 10 души, но взимаме от 10-я надолу. Те, които са пълни отлични, не ни тръбват. Те много знаят. Това е наредба на партията и на правителството. И ние не можем да я променим. Бог да го прости, професор Дели. Няма да ти приеме. Няма да ти приеме. Сега, не бой се, моли се. Сега, аз ви казах миналия път, че имах видение, не сън, че целият ми апартамент е пълен с свещеници. И седнах и записах 23 свещеници, с които ги познавам, които съм разговарял, с които сме говорили, молили сме се заедно за някои хора и така нататък. 23. Некои вече са покойници. Те са починали. Какво иска Господ от мен за тия свещеници? Да се моля за тия свещеници. Защото и те да се молят за мене, а не да казвам, ние, вие православните, вие не сте в истината. В Божия църква ли ходиш? Къде ходиш на църква? В евангелската при брат Илия Беязов. Само го. При Беязов. Само го, да. Аз Петра и казах на мен, моля, че от само го Петра ще наказвам. Чакай, че не чувам. Една по една, двете не дайте да говорят. Тя ми каза, че от Самоков. В Самоков. От Самоков си? Да, да. Е, от Самоков, сестро, аз там 10 години. Съм ходил и съм се молил. Бог да те благослови. Сега, в 50-та църква ходиш ли в Самоков? Не. Ти Петър Фотото. Да, добре, добре. Нема проблем. Значи за нея, виждам един акордионист, който свири жизнерадостна музика. Радвай се, че децата ти ходят на православна църква, защото на много синовете и дъщерите не искат никъде да отидат. А като отидат в православната църква, и там е Господ. Ако се смират и се молят, и там е Господ. Ако отидат в конгрешанската, и там е Господ, четете това Евангелие. Не дейте читат, че само тук, или само при 50-те, или само при баптистите е Господ. Навсякъде. Кажи.
Това за акордиониста, за нея, за крамолите, които станаха тук, един танк излезе на едно възвишение. Един танк излиза на възвишение и ще почне да стреля вече. Защото мълчиме, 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 те си кракат, те си викат, крещат, хората слушат, там ни слушат. Същото е и там. Ние се намираме на долния етаж на един блок. Отгоре живеят хора и те ни чуват крясъци. И тия хора са казали в съвета, предпочитаме тия хора да идват тук в това помещение, отколкото да идват някакви други два съюза има някакви, които пият, напиват се и нещо скандали правят. А сега и ние почнахме с скандалите. Да, не сега, предишните наематели на помещение. А предишните наематели не са ги искали, искат и нас. И сега, като на всеко събрание има скандали, тия от хора отгоре, дето живеят, какво ще направят? Ще ни изгонат от тази. И не може заради един горчив корен. И ще се смиряваш, няма да крещиш. Като искаш да ме съдиш, дай ме там под съд. А освен това, трябва да се покая тя за заплахите срещу Димчо. Два пъти говори, че му прати двама души да го превият. Верно ли? Точно така. Ще му прати тя. Двама души да го пребият. Искаме да й помогнем. Ама така ли ще стане тая работа? Да се налага. Няма да й позволяваме тук. Не може. Не ти дам. Не съм ти дал думата. Добре. Нарочно му казах ви, как той може да се покори? Сега не съм му дал. Тя не може да се покори. Добре, айде, няма да говорим, защото я няма. И молете се, защото е страшно. Не може да се наложи. Нема да се наложи. Ние сме свидетели на тия, които се опитаха да се наложат и ги няма, но къде са отишли? Но къде са отишли? Добре, имаш думата си. За сестрата. Отидох при брат Валери от Румската църква, той е от наши църкви. Викам, брат Валери, да се помолиш нещо, не се чувствам добре. Добре, обаче ти имаш един проблем. Викам, какъв е проблема? Ами имаш ли икони в къщи? Викам, имаме такива маленьки иконки. Трябва да ги свалиш непременно, да ги счупиш. Да. Викам, не де, такива работи бе, брат Валери. Ако не можеш, донеси ги, аз ще направя. Аз моите ги счупих и църквата съветва да отварам. И сега е здрав, защото ги е чупил. Сега, да, не, болен е, болен, но е, и той е злен. Сега, аз ако съм на тебе, ще си сложа една иконка, да. В стената ще кажа, аз не съм против православните. Аз не съм против православните. Имам. И те да видят и да не са против тебе. Ама имаме, обаче те си ми викат протестантка. Абе, каква протестантка си ти бе? Това е тая дума. Какво? Аз питам, за първ път отивам на Бачо Киро, пастир Русево, и го питам, вие протестанти ли сте? И той казва, аз не протестирам, аз не съм протестирал, тия там по площада, дето крещат, те протестират. Нали? Това, долу, оня, долу, те са протестанти ви. Аз съм християнин. Аз съм християнин. И той човек ми хареса и аз започнах да хода на тая църква. Другите, ние сме протестанти. Тия са в тъмнина, православните. Католиците са, ние сме само в истината. И не ги одобрявам. Щом казвам, че те са в истината, значи са се заблуждават. А той човек ми каза, аз не протестирам. Пастир Русев. И затова съм ходил дълго време на Вачо Киро, затова, че не протестирам. И че не сме протестанти, а сме християни. Аз сме християни. Формата на сложението е по-различна. Православните са християни. Чудесни християни има, които не можем, протестантите не могат да им на малкото парче, дето казват водичка да им. Аз от такъв православен съм повярвал. И се казваше отец Козма. Аз бех на
на 20 години или 18 години. Завърших техникум Сталин. Разпределиха ме в Метковец. Оттам ми казаха, че нямат нужда от мен. Започнах работа в завод Христо Смирински. И понеже съм среден техник, обаче бе головода. Такъв техник бе, че да не се наложи да ти оправям трактора, а специално с автомобили и трактори. И направиха една бригада, младежка бригада, и ме сложиха мене бригадир. Ама в тази младежка бригада имаше хора на по 50 години, по 30 години и заминахме за Бели извор на строежа на циментовия завод. И аз там съм бригадир на тия хора. Голяма бригада беше, но още първата седмица половината от хората избягаха. Защото се посна слух, че парите за завода са изпапани, както и сега за магистралите, но това беше лъжа. Нас ни плащаха нормално, които останахме. Останахме 10 души. Един ден хората от моята бригада отиват в един манастир, пияни на пилица, и потрошили стъклата на манастира, потрошили керамидите, и той е монах ги гледал спокойно, и когато свършили всичко, той им казал: момчета, утре е празник, заповядайте ми на гости на печено агне. И те ме питат сутринта: шефе, шефа ми викаха, шефе, аз един шеф съм на 18 години, те са на 50 години. Да отидем ли при калугера? Щом ние покани, ще отидем. Дигаме се, ние отиваме, аз нищо не знам. Той събрал черепчетата, черемидите и стъклата на едно купче и казва: сега ще има богослужение. И започва богослужението и се оказа, че един от бригадата, Лос Панчос му викахме, не знам как му е името, забравял съм сега, Лос Панчос, се оказа, че той е бил певец в такава православна църква и застана там на клира и почна да пее. Свърши литургията, агнето беше опечено с макарони. За първ път съм ял агнешко с макарони. И сена дядо Козма, там обаче имаше един човек, който с бяла коса, много възрастен, който не произнесе нито една думичка. Стои и ни гледа усмихнато и благо. А моите колеги седнаха на масата, обаче погледим се в купчинката и черемиди и стъкла. Седат на масата, там им погледи. Той ги потупа по рамената и вика: а, това ли ви притеснява? Момчета, искам да ви кажа, че има дявол. Има Господ, но има и дявол. И това, което вие снощи направихте, го направи моя враг дявола, като ви използва вас, защото вие сте, не сте вярващи. И те като почнаха: ама извинявай, ама ние бехме пияни, ама ние това, моля ти се да ни простиш, какво направихме? Не се притеснявайте, прощавам ви, не се бойте, не се притеснявайте. Ако аз, който съм зъл, лош човек, ви прощавам, колко повече добрия Бог ще ви прости. Аз се чуда, викам: какво сте правили? Ми правихме глупости с нощи, е това и това. И след това, един от моите колеги се казва, че Сергей, като ме срещнеше тук, нали, мина тая командировка, спираме и вика: ей, абе, помниш ли там оне монах, бе? Абе, чуден човек, бе. Абе, ние да му потрошиме керамидите и стъклата и той ни кани вика на печено агне. Абе, къв е този човек, бе? И аз му казвам: християнин бе Серго. Християнин. И един ден в една евангелска църква пастира говореше против православните. До мен седеше Христо Власев. И аз съм му разказвал тая история. И викам: Христо, монаха, помниш тази история в Врачанския манастир, Козма? Ако сега отида на пастира и му чупа стъклата, дали ще ме покали на печено агне?
А той ви, не си прави труд, направо ще те вкара в... ще извика полицията, а те арестува. Така че едно е да говорим и ние сме правите. Ние знаеме, ние. А тоя, това поведение на този човек ме накара много сериозно да се замисля. Какъв е тоя човек? Да им прости на тия пияници. Да и... аз нямаше и да им прости. Човека са чупили моя прозорец, нямаше и да им прости. Той им прости. И така с любов ги гледаш. И после научих, че като идва 9 септември, почват да го гонат, да го убиват. И той бега по гората там. Обаче от тук минават руските, съветските войски. И той минават танкове там, по шосето. Монтана, нали? Там минават за Видици. За Сърбия. И той излиза там на един брак и нещо... обажда им се нещо, те спират един танк, спират танка. И той ги пита на руския, той е руснак. Пита ги на руски, откъде сте? Ами от теди къде си, еди коя си губерния, от теди кое си село. И той казва, аз съм от това село. Мислите ли, че това е станало случайно? От кой род си? От теди кой си род? Ама ние сме роднини, бе, дядо поп. Ма ние сме роднини, имаш ли проблем? Имам, търсят ме да ме убият. Качвай се в танка. Качват го в танка, танка обратно, в полицията, пред полицейското във Враца. Танка застава с дика долуто срещу полицията и они изкачат от там. Ама, братушка, какво става? Да излезе монаха, излезе. Вие познавате ли този човек? Ами да, ами не. Падне ли косъм от главата му? Ние заминаваме на фронта. Ама все некои от нас ще се върне. Падне ли косъм от главата му, ще отговаряте с главите си. И от тогава вече не го закачат. И той си служи там в манастирчето. Православен! Нали е православен? Мога ли аз да кажа, че съм като него? Ми не съм. Какво трябваше да направя сега? Трябваше да поканим и весела на ресторант на печено агне. А ние вън махите. Това е християнин. Но ето, не може заради църквата, казва апостол Павел, нема ли един от вас, който да отсъди и да реши един горчив корен, разиграва цялата църква. И това един път, втори, трети, четвърти, пети път. Еми, мълчиме, чакаме, ама накрая няма да стане. И няма, ще прати някой да прибият Димчо. Това може и това да е християнин. Двама души ще му прати и ще го прибият. А ако му прати, горхой. Горхой. Не знам къде ще се събуди. Както и всеки друг, който се закамва. Моля? Както и всеки, който се закамва. Защото трябва да има принцип. Да, точно. Така че, сестро, не се притеснявай и радвай се, че децата ти са ходят в православната църква. Те ще почнат да четат Евангелието. И между нас има хора, които ходят православна, па един и в католическа църква, Бог да ги благослови, а ние сме приятели, брати и сестри. Епископа на католическата църква с източен обрат, Христо Пройков, епископ, ме извика да отида в неговата църква. Неговата църква да се помоля за него, защото го болят колената. Той с часове стои на колене на молитва и колената му са започнали да го болят. И аз му казвам, писано е, по-малкия не може да благославя по-големия. А епископа Христо Пройков казва, не се знае кой е голям и кой е малък. Един Господ е голям, ние всички сме малки. Той епископ се смири и коленичи, аз да се помоля за него. И Бог го изцери, и Бог го благослови.
И сега аз, понеже е католик, той е католик, той не е в истината. И той е в истина. Той така служи, по този начин, по тая форма служи. И така молиме се сега за патриарха. Има проблеми с краката човека. Дали той на 72 ли, на колко е? По-млад е? 16 години е по-млад от мене, па го болят краката. И мен ме болят. Малко, ама една сестра казала на сестра ми. Е, брати, как няма да го болят краката? Ние седиме там 3 часа, той на вона, вика, и него го болят краката. Ми че го болят, ми да седи, да сяда, вика, да не го болят. Господ дава сили. И така, нема да съдиме православни, нема да съдиме католици, нема да съдиме протестанти, евангелисти, но ако некои започава писанието, нема да се съгласяваме с него. Никакви сестри и братя Исус не е имал. Ти вярваш ли го това, че Дева Мария родила 10 деца? Не. Е, защото децата са православни и са ти казали, че това не е верно. Ама некои пастири го проповядват, сестро. И това е ерес. И затова, ето, протестанти, ама проповядват ерес, което не е вярно. Даже и пастир Бранко го проповедваше в Самоков, че Исус Христос е имал брати и сестри. Ама пастир Бранко, да. Добре. Да, не е чу. Ами да се помолиме много. Викай, може ли още малко да посети? Може, да. Защото не съм прочел, навесела и ги прочетах тия бележките. Нали, нямаме нищо против тия болни хора. Носи ги тук да се молиме, но без скандали. Да се молиме, но без скандали. Как може другите хора да си мируват, да крутуват? Един човек си дига юрунтия. Брати и сестри, да се помолиме за сестра Розалия и за Кристина, за брат Мирослав и семейството, за сестра Имела, за освобождаване от вражеските сили. Сега, понеже ми припомни брат Тимчо, трябва да ви го кажа това. Некога, аз съм го казал, той го е записал и го има някъде, аз съм казал, че съм получил откровение, че всички жени, които са правили бели магии за любов, тая бяла магия се стои в това. Те взимат от кръвта по време на месец и го слагат в кафето или в храната на мъжа, за да се влюби той в нея. Още като ученички. А това ги учат майките им. И всички тия жени, които са ги правили, ще бъдат измъчвани от нечисти духове. Бог ще ги предаде да ги мъчат нечисти духове. Ще ги предаде на сатаната. Ще ги предаде на сатана или на чин. За погубване на телата. За погубване на телата им, за да се спасат душите им. И такива хора казват, ето, говори ми дух, говори ми това, говори ми оня. И какво трябва да направят? Това, което казва апостол Йоан и апостол Яков. Да изповядат греха си на човек, на верен, на свещеник или на некой, и Господ да им прости тия грехове, за да бъдат освободени. Които крият, няма да бъдат освободени. Няма да бъдат освободени. А маса хора го правят. Нали, пред мене са се изпадали 15 души. 15 жени са правили тая мърсотия и са хранили момчета, хранили са, нали, даже и си, мъжете си, и за съжаление са попаднали под атаките на тия бесове. И тия бесове атакуват после децата им, внуците им. С тия неща се занимават. А това нещо го пише в една книга. Бели и черни магии се продава там на Славек. И младежите отиват, купуват и викат, това сега ще си го хвана. Ще му направя това и това, и му направи това и това, и после като се жена, той я прокълне. Той я проклее и тя умре от рак. Нали, призна си и той я проклее, защото го, по този начин го е вързал. Казвай. Какво?
Обади се брат Александър Тугурто, който ми писа, той ми пише на телефона, да се моли за семейството му, той и за кръвата му захар, да се нормализира и за жена му. Обръщам се в хора, които те разбират от правни науки, обаждат ми се за отвора Йордан Станчев, ти може да го знаеш. Да, да. Иска 118 лева на месец да го хранят с някакви диетични храни, защото бил болен. Аз не имам тия пари и не разбирам как става. Ако някой знае и прояви милост към него, Кривиковски е затвор, ще го дам трите имена и да види как е, защото аз не сме. Първи нямам парите и не сме това да го плащам. Така, един от тия двама йордановци, те са двама в затвора. Данчо му пратихме тия работи. Да, един е Данчо, другия е Йордан. Ми каза, че заминава за Гърция да работи в някаква птице ферма и там ще събира яйца, нали, ще ги слага в това. И да му събереме пари за път и да има известно време някаква сума. И ние му събрахме и му дадохме 200 лева и Данчо изчезна и го няма дълго време. Йордан. И предполагам, че е същия ден се обажда. Нема да мине вече номер. Да се фаща на работа, а какво търси в затвора? Той в Кремиков си е затвор, за да работят. Както и да е. Както и да е. Вие сега, затвора бех, не ме споходихте. Ама затвора не трябва да им пращаме пари, защото аз не съм сигурен дали тия пари не отиват за марихуана и за цигари и за други неща. И затова ние му казваме, дай да ти купим обувки, да ти кажи си номерата на дреките. 41-40. Така. Ще ти накупиме храна, ще ти докараме храна, когато казваш, че си гладен. Ама не, аз пари ми трябва. Пари ти трябва. Ако някой иска и има повечко пари, да даде на брат Христо и да праща на затворниците. Даже може да влезеш във връзка с шефа на затвора и там да ставаш тия пари да им раздават. Който иска изпълни Божията заповед. Ако Господ му вложи в сърцето... Да. Добре. Един от наш заявява, че християнин от Ромите има нужда ремонт на покрива 500 лева. Който иска, ще му кажа къде е, диде да го иде покрива, за да бе майстори да му направят покрива. Аз не мога да контролирам това нещо. Добре. За сестра, мълчи, молете се, защото трябва накратко всички нужда представя. Сестра е една, като идва, е болна, болничка малко, направя да си тест, не е COVID, а нещо, там ще го каза, нещо грипово, не знам какво ще бъде. Парагрипни, риновируси... Господи, ги махне, тя се моли. Павлина и другата сестра, възможности за здрави сили, защита и спасени довете. Град Веско, майка му получила някаква времена слепота. Слава Бога, докато идат по лекарите, не е било удовлец. Да, оправя се, но да се моля за баща му и майка му. За брат Печо Чакърл, за милост. За сестра Круша, да излезе от болница, не ми се обажала. Сестра Петка, Добрич, Домит. Домовете за всички тия здрави сили, защита и спасени домовете. За брат Здравко и сестра Виданка от Кюстендил, за милост. За брат Александър казах. Свещеник Димитър, здрави очи и защита на дома. Сестра Иванка от Гърция ми се обади по телефона. Сестра Иванка от Гърция на брат Ради, майка ми се обади. Не мога да спа, а очите. Да, очите и тумаш. Не каза. За този млад човек Альош от Подогава е заслужен и защита да го пази Господ от греха. Данчо от затвора. Му изпратихме тия неща, свързваме един свещеник Петър от Православната църква, той ходи, как се казва, на свиждане затворник и носи тия неща. Едни обувки, 41-42, такива някакви маратонки зимни, ако се намери, ще му дадем. За сестра Галя Шевченко, благодаря на Бога, че съпруга е ходил до Русия, довежал, довежал някаква дъщеря има. Във вторник, благодари. Да, и благодарим за нея дом. За брата Витър Темелакия за милост, за брат Петко от Англия за милост, за брат Мирослав, вие го казахте, и сестра Елена от Пловдив за рака, да не се връща повече. Молим Господа, не топло, не студено, а да покаже милост към които са без отопление, които сме, аз съм с локално отопление, подходящи природно-климатично условие, той знае какъв сняг, какво време, що, за да не страдаме от судовете.
И Хилда, да я спомене, защото ще ми се разсърди за нейния брат Йосиф. Изпратя брат Тодор тук, потника е вече даден. Да се раздрава от Богожурище. И казах, да страя Розари тук се записва, но вие казах. И за мен, Господ знае какво трябва да бъде така. Амин. Да се помолиме за нормализиране на кръвната захар. Само Бог може да ме изцери. И аз имам малко, помешава се от време на време. Днеска има работници и поставиха ми там до грамата. Един от тех ми каза, здравец, корен от здравец. Корен от здравец. Избиваш го, слагаш го във водата да кипне, малко да поври, пиеш водата и захарта се нормализира. Ще го пробвам и вие го пробвайте, които имате проблеми с захарта. Аз съм чувал, че да се яде сутрин по едно листе, но той ми каза, в листата, това, което има в корените, го има и в листата. Но в листата е в по-малка доза. И затова корените обикновено са по-силни. Опитайте, това са неща, които... Колко време трябва да ви? Колко време? Малко, една минутка. Малко да поври, да кипне, да поври и пие водата. Така, продължавам. Брати и сестри, молете се за моя съпруг. Ами не мога да го прочитва. Съм пас. Съм пас. Да, това е сестра Марина ми помоли. Ама съм пас ли се? Да, съм пас се казва и... Съм пас. Такова име. Затова не викам не мога. И синът и Робин. Да. И за моя син Бог да им даде покаяние и довеждане до спасение. Ваша сестра в Господа Марина. Амин, ще се молиме за сън пак. Господ да се спили. Брати и сестри, да се помолиме Бог да покаже милост на сестра Мария от Първа евангелска, на улица Бачо Киро, първа 50-та, за изцеление на очите. Сестра Мария от Бачо Киро за изцеление на очите. Първа евангелска сестра Верка. Сестра Верка, тук ли? Да. Ти ли си дала бележка? Да, съжалявам, тук е написано. Понеже първа евангелска ние тук е. Добре. Продължаваме натам. Да се помолиме за Николинка в болница от COVID. Сестра в Бога е. Не се храни, не пие вода и е немощна. Господ да я възстанови, сестра Николинка. Покаяние, изповед, обирния договор. Да се помолиме за Дамян, 18 годишен, блъснат от кола и е в кома. Кръвоизлив в мозъка. Вярващи, намират се в болницата в Холандия. Милост за това момче Дамян, 18 годишен. Брати и сестри, моля, помолете се за сина ми Петър, Господ да го върне в къщи и да го пази от лъжи. Благодаря ви, сестра Мария. Подмамили са го Петър. Господи, покажи милост към домът ми. Брати и сестри, да се помолим за сестра Розалия и Кристина, за брат Мирослав и семейството му, за сестра Емела, за освобождение от вражеските сили.
Така, четахме го това на имела некои, който е по-близък, да я пита дали и тя не ги е правила тия бели маги, за да я въртат тия дяволи. Нали, ако си близка с имела, попита я какво прави нашия приятел Иво, добре ли е? Иво? Лежи, не още, не, не. А в Мирково ли? Тук, а тук, тук. Тук викахме лекар, на, в къщи викахме лекар, той не може да ходи. И той го преслушал го е и каза, че няма пневмония, обаче трябва сега да се изследва кръвта. И трябва да викнем пак лекар да вътре да го изследва. За да му вземат кръв. Той съгласи джипето, обаче се притесняваме за това, че той пие непрекъснато. Как ще му вземат кръв в такова? Как ще му вземе кръв вътре, има алкохол? Да, това се притесняваме сега, ако не трябва Господи. Да дойде. Бог така да помогне. А Антоанет какво става с него? Добре ли? Антоанет е заминала за Варна. За къде? За Варна. Еми, да, добре, да отива и да внимава. Иначе нали? Работи до много късно, затова не мога да ходи в църква. До много късно е започнал, държат го до 8 часа на работа. Той не може да ходи на църква. Обаче защо така си е намерил такава работа? Аз се моля Бог да промисли за какво друга работа, за да може да има време да идва на църква. Ами, добре, друго нещо, някой няма. Айде да си изправи. Господи, слава да бъде римито ти, ето тези бележки. И аз имам един списък, ще го издигна и него. От над 300 души. Ти ги знаеш, Господи. Моля те за Виолета и за нейния чичури се пада на баща и брат Иван. Помилвай я, намери я, спаси я, молим и ти за Петя и цари, изкривени и гръбнак, подари им спасение. Молим и ти за Цветомир и Снежана, за дете, за Манол и семейството му. От Вакарел, смири се над него, Господи. Молим и ти за Катя, Костя, брата на сестра София, който е в тежко състояние. Смири се на всички тия хора, които има описани около 300 души тук. Ти ги знаеш по-отделно. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, защото вярвам, че всички тия са твои деца, записани са в книгата на живота, не само в тая моя тетрадка, или в тия мои листа, но и на твоя небесен престол. И те моля да ги опазиш до край, за да наследат вечния живот. И да бъдат там, където си ти. И да гледат славата ти, която ти е била дадена преди сътворение на света. Сега те молим, Души Святи, да дойдеш между нас. Както ни е обещал нашия Господ Исус Христос, че ти ще дойдеш и ще ни припомни всичко, каквото Господ Исус е говорил. И затова те молиме да ни припомняш всичко, което е записано в четирите Евангелия. Което е записано в посланията, което е записано от пророците, защото всичко това и на пророците, те са говорили чрез Божия Дух, чрез Святия Дух, затова говори ни и на нас и те молим за всички твои люди. Моля те, развържи ни и освободи ни от всяка клетва, от всяко прокоба, от всяко заклинание. Унищожи, Господи, всички клетви на магиосниците, които ги отправят към църквата, към християните, към домовете на християните. Моля те, разруши всички заклинания и докарай магиосниците до спасително покаяние, както ти е в Ефес някога. И така се образува църквата в Ефес. Молиме те да помажеш
и да благословиш с помазание отгоре свещеници, пастири, служители, проповедници, които да проповядват с дух и истина, с сила отгоре. Не човешки поучения, но поучения от, директно от престола на Бога. Молиме те, Господи, за семействата на свещениците, за семействата на пастирите, за семействата на служителите, пази ги и помагай им. Пращай Твоите ангели да ги бранят от атаките на антихристите. Господи, отново и отново те молиме за мир в България. Не допускай над България да летат самолети с смъртоносен товар. Моля те това, което е видяла сестра Ани. Господи, да не се изпълни над България. Но дай спасително покаяние на целия ни народ. Господи, радвам се, когато чух в Народното събрание един, втори да говорят за покаяние, за изповед, за вяра в Бога, че това е необходима, че е необходима вяра. Издигни не един, не двама. Издигни 101 да станат и да говорят за тебе. И този народ да чува призиви за покаяние, а не призиви за война помежду българите, едни срещу други. Моля те, изобличавай, наказвай и свърли от Народното събрание всички, които проповядват омраза и ненавист между българите. Амин. Оние, които злобеят едни срещу други, разкривай ги и изобличавай ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за изцелението на българския патриарх. И цари краката му. Помилвай го, Господи. И той човек. Молим Те, Господи, за управниците, за тия, които работят за президента и тия, които работят президентството. Дай им от Твоя дух, от духа на истината, да не заблуждават народа с измислици и лъжи. Молим Те и за правителство, ако има такова. Моля те, издигни мъже и жени, които обичат истината, които говорят истината. Не човешката истина, а Твоята истина. Амин. За да дойдат освежителни времена върху цяла България. Амин. Също те молим и за добро време, такова каквото Ти си определил. Благодарим Ти за това, което чуваме, че горивото ще поевтинее. Дано да е истина, дано да е вярно, за да може и най-бедните да се отопляват, че парното няма да се повишава цената. Благодарим Ти за тия обещания, дано да са верни и истини, за да може и сиромасите да преживеят тая зима. И те молиме за мир в България, за мир в град София, за мир в Народното събрание, за мир в църквите. Алилуя. Моля те да опази църквите си, да опазиш това събрание от провокатори, от агент провокатори. Да опазиш другото събрание на Конгрешанската църква, на всички конгрешански църкви. Да опазиш събранията на 50-ната църква. Алилуя. Да опазиш събранията на Православната църква, събранията на католическите църкви. От агент провокатори, от атеисти, антихристи, от сатанисти. Амин. Господи, ето някакъв сатанист беше изповядал, че те, сатанистите, имат най-малко по двама души във всяка църква и сядат в пъглите на църквата и когато свещеника или пастира се моли, те кълнат. Моля те, езиците на тия сатанисти да замлъкнат. В името на Исус, измети ги от църквите, Господи. Благослови го това момче, което се е покаяло, бивш сатанист и е разказал тая истина. Моля те, укрепи го, защити го, бронирай го срещу бившите му приятели и колеги. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти сега, души святи, мили, с огъня си, от темето на главите ни до краката ни. Амин. Изпълни ни със силата си, души свят.
Исполнени со силата си души свята. Исполнени со силата си души свята. И изцерявай, премахвай главоболя. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай трахеи. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчка. Изцерявай панкреас. Изцерявай стомаси. Изцерявай черва. Изцерявай бъбреци, изцерявай простати, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай мускули. Молиме те, Господи, за всички брати и сестри, които боледуват от повишена кръвна захар, дух на диабет, в името на Отца, Сина и Светия Дух, напусни телата ни. Напусни душите ни, напусни духовете ни, напусни домовете ни. Отивай там, където Бог ти определил място. Господи, ако наистина това лекарство, тази билка и тези корени от здраве помагат, моля те на всички брати и сестри, които ще употребяват тази билка, ти да помогнеш да се нормализира кръвната захар, но най-вече те молим и Твоя дух да се докосне до панкреаса, до кръвоносната система и всичко да бъде в нормите. Слава да бъде името Ти. Молим и Те, Господи, и изцерявай гентали, и изцерявай кожни заболявания, и изцерявай нервно-психически заболявания. Молим и Те за Кристина, и за Розалия. Молим те за този дом. Защити този дом, Господи. Опаси този дом. Спаси Криси и Церия напълно. Молим те за Калинка, Господи, и Церия, и тя объркана. И лекарите не знаят какво да й кажат. Дали е тумор, дали е някакви петна по мозъка й. Каквото и да е, ти можеш да го отстраниш и да я изцериш и да я помилваш. Смили се и помилвай я. Молим те за брат Мирослав, Господи. Смамри го тоя демон на рака, който се е докоснал до коста му. Душе на рака, на основание на вярата на съпругата му, на дечицата му, и на нашата вяра заповядваме ти в името на Отца и Сина и Святия Дух. Напусни крака на Мирослав. Амин. Напусни крака на Мирослав. Амин. Душе на рака, княже на болестите. Напусни крака на Мирослав. Амин. Напусни душата му. Амин. Напусни духа му. Амин. Напусни дома му. Амин. Отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай. Моля те, Отче святи и правени, погледни на Мирослав през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Син. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, благословено да бъде името ти. Молиме те, смили се над нас и цари ни и помилвай ни. Молиме те за сестра Имела, Господи, откри какво трябва да изповяда. Ако ги е вършили тя тия бели магии, моля те, Господи, дай сила да го изповяда и да бъде освободен от тия бесове, които й говорят. Сине Давидо, смири се над всички тия, които са мъчени от бесовете, атакувани от нечисти духове, атакувани от сексуални бесове, от извратени бесове. Господи, помилвай ги. Молиме те за Венцислав в Англия. Благодарим ти, че го развързал такъв демон. Сега те молим да го защитиш и да го опазиш. И да си намери съпруга, да се ожени, да създаде християнско семейство. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни. Господи, благослови ни. Господи, спаси ни. Алилуя, слава да бъде на името ти. Алилуя, слава да бъде на името ти, Господи. Опази семействата на християните. Опази децата им, Господи. Опази най-малките, дечицата на България.
Опази ги от бесовете, опази ги от лъжливите учители, които ги лъжат, Господи, че няма Господ. Моля те, тия лъжци ги докарай до покаяние. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син, Отче Святи и праведни ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същество с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Господи, моля те за тези дрехи, освети ги, Душе Святи. Аз съм свидетел. Молихме се на дрехи на болни хора и те оздравяха. Молихме се на една дреха за болната Бонка. Бебето беше мъртво в утробата и когато облече тази дреха осветена от теб, бебето се размърда и операцията беше отложена. И тя роди здраво момиче, което може би сега и тя да е станала майка. Алелуя. Всичко това съм свидетел също за брат Йордан от Якоруда, болен от рак на белия дроб. Молихме се на една дрешка и той беше и царен, след като облече тази дреха. Сестра Невена Царова беше болна от Паркинсон. Молихме се на една нейна кърпа и тя беше изцелена от Паркинсон. И други, молихме се за моята племеница Руми, облече дрехата и бучката и чезна от дясната и гърда. Благодариме ти, Боже, и затова те молиме сега и тези дрехи да бъдат осветени, когато бъдат поставени върху телата на моите брата и сестри. Заповядваме ви, болесни духове, в името на Отца и Сина и Светия Дух,
Напуснете телата им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Магиостически духове, връщайте се върху главите на магиостниците, Амин. За да се спасат душите. Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Мирослав не е изповядал един смъртен грех. И затова има проблем. И хитрува, и трябва да си изпада греха. Трябва за Мирослав. Виждам един за него цветен чадър, такъв тъмно, синьо нещо, шарено, обаче на тъмен фон. Шарен чадър, на тъмен фон. Мога ли аз да кажа само да Мирослав? Да, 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 добре. Той е чадър, има нещо лъжливо. Той чадър го пази от светлината. Пази го и от живата вода, да не го намокри живата вода. Това е някакво лъжливо учение. Има пример Мирослав лъжливо учение. Първо го натискат, втори път да се кръщава. Това е лъжа. Ще попадне под проклятие и понеже Тани е тук да му каже. Анарама, ти ходиш там и настояваш да се кръсти втори път. Не. Е как не, на мене ми казава, ми нека се кръсти. Ми ходя да... Е как не, на мене ми казава. Еми айде да се кръсти, да мога да го... За тия хора много добро са ме направили тия руснаци. Ама те настояват да се кръсти. Абе разберете ме хора. А не, ама ми каза на мене. Моля ти се. Кажи му на Мирослав. Нека се кръстат, да тия хора да ходят там. Не дейте да продавате истината за нищо на света. Истината е тая. Който проповядва второ кръщение да бъде анатема. Това е решение на Вселенски събор. Не може второ кръщение. Има някакво решение на Вселенски събор. На Вселенски събор. Което са решили, ако някой е станал еретик и е проповядвал ерес и се е опомнил и се е свестил и се е отказал от православно или евангелско, каквото и да е, кръщене и е приел друго кръщене, например, в Америка има Only Jesus. Да не се кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух, а да се кръщаваме само в името на Исус. И ти си отхвърлил това кръщение и си приел другото, тогава може да се отрече от второто кръщение и да се върне към първото, да му се направи то. Такова решение. Но не се съгласявайте по никакъв начин да ви кръщава втори, трети път. Моля ви се, аз мен са ме кръщавали втори път, убедили са ме, но Господ ни откри, че това не е право, че това не е верно. 50-ти, баптисти, методисти, второ кръщене. Не дейте с тия втори кръщене. Щом си кръстен в баптистка ли, конгрешанска ли, католическа ли, край кръстен. Кажи се. Виждам кръщение в Святия Дух. Кръщаване в Святия Дух. Кръщаване, чакай, кръщение в Святия Дух. Искам да кажа две думи за кръщение със Святия Дух. Нали говорихме за тия неща? Аз слушах една проповед от проповедниците на Иван Волков, баптистка, християнска, баптистка, българска, християнска, баптистка църква, ако не се лъжи. И тия проповедници говорят, че изобщо няма такова кръщение със Святия Дух. Имало е кръщение на 50-ница и това се казва рождената дата на църквата, където апостолите и святите жени, общо около 120 души, са били кръстени със Святия Дух. И край. Това е кръщението и раждането на църквата. Няма други кръщенета със Святия Дух. А ако има някъде, то тия кръщенета трябва да отговарят, нали, тия, които говорят на езици,
треба да говорят на разбираеми езици. На разбираеми езици. И аз ви прочетах тук, нали? Нали го чухте? 14 глава, прочетете си го още един път ли да ви го чета. Който говори на непознат език, говори тайни, които никой не ги разбира. Защото този език е кодиран. Думите може да са испански, английски и така нататък, но те са кодирани. Те не може да направиш изречение. Но лъже пророците и лъже тълкователите взимат една дума и си правят, нали, съжалявам, че трябва да го кажа, Бог да го прости. Митко Браснаря, некакъв човек говори на английски език. Некакъв брат говори на английски език и повтаря за църквата. Син, син, син! И брат Димитър Къпса почва да тълкува, да му тълкува. Син мой си ти, днес аз те родих и така, ама на английски син значи грях. И човека, Святия Дух казва, грях, грях, грях има в църквата. А той го тълкува, син мой си ти, и си тълкува е такива работи. Не може да се превежда този език. У нас имаше мексиканци. И брат Цецо, царство небесно, Бог да го прости, викам, ти като говориш на чужди език, разбирам, че изговаряш испански думи. И го накарах да поговори малко пред мексиканците. И те казаха, всички думи, които той християнин изговори, са ги има в испански език. Но нищо не можахме да разберем. Не така са размесени, че не са. Брат Цецо никога през живота си не е учил испански език. Никога не се е занимавал с испански. Защо са разбъркани? За да не може врага да разбере. Затова апостол Павел пише, 14 глава, 2 стих, който говори на непознат език, говори тайни на Бога и никой не го разбира. А той брат пастир от тия там баптистите казва, ако някой има такава дарба, то това, което говори, всички трябва да го разбират. Е на кого да вярвам? На словото или на този пастир? Може да има и такъв, който да разбира. И аз съм свидетел на такъв. Това е ясно, това се проповядва миналия път, това е ясно, разбрахме го въпроса, че трябва да се извършва кръщаване, нали? Второ кръщаване в Святия Дух. Не второ, чакай, един път само. Не те разбрахте така. Второ кръщаване в Святия Дух, кога? Второ кръщаване, второ кръщаване. А това не е кръщаване второ, бе. Това не е кръщаване във вода второ. Да. Това е второ кръщаване. А и вие, ако го разбирате, кръщаването второ е забранено, нали? Не, това ние говорим за водно кръщение. Дали е споръсване? Нали, у най-вечер показваха едно момиченце и го кръщават православната църква и свещеника вземал водата и му сипа на главата. Не, ние това не го приемаме. Ние трябва в потопяване. Казвам ви, когато се кръсти жената на Иван Волков, Калина, в православната църква, в купел, не е в. Тогава аз имах видение, че един мъж от некъде, от атмосферата, се опита да я удари, но падна в купела и от купела се заби и отиде в земята. А тя беше в купел. Тя имаше проблеми, имаше епилептични припадъци. Откакто се кръсти, и ми се каза, този дух е Захари. И тя каза, моя род. Има такъв прадядо, който се е казвал Захария. Захария. И тя беше изцелена. Макар че сега сигурен съм, че Иван Вълков е накарал втори път да се кръсти. Но това кръщене, ви казвам, не е от Бога. Разберете го. Има решение на Вселенски събор, който проповядва второ кръщение да бъде анатема. Анатема значи отлъчен от църквата и а не е кръщението Святия Дух. Който проповядва водно кръщение и също, който проповядва да не се кръщават деца да бъде анатема. Да бъде анатема, а те проповядват деца да не се кръщават, когато бъде новороден,
когато се промени, той тогава може да реши, ако иска, като свидетелство да се кръсти. Ако иска да се кръсти. Когато България са се кръщавали всички човеци, хората беха други. Сега по телефона един там архитект, който беше дошъл да види какво правят майсторите, говори по телефона и вика: абе, ключа е там, бе, но и знаеш къде ми е ключа, бе, влизай дома и не се притеснява. И аз му казвам: знаеш ли какво беше едно време? Какво беше? Като се обади на някой им каза: ключа е под изтривалката. Ключовете ни на апартамента, а на къщите беха под изтривалката. Ключа на вратата от двора беше от вътрешната страна. Само да не влезе някой живот. Заключва се. И хората влизаха и имаше доверие, когато хората се кръщаваха. Откакто почнаха да не се кръщават, по заповед на КПСС, по заповед на БКП, има го документирано, да не се кръщават, да не се венчават. И ето го сега какъв е резултата. Хората си нямат доверие. Нямат си доверие майка на дъщеря, сестра на сестра. Днеска една сестра казва: аз нямам доверие на сестра. И двете са вярващи. Майка ми, бъдручет, ти имаш... Как може да... Нямам доверие. Кажи, брат ми, за Мирослав. Сам го казах за Мирослав. За дрехите, в филмите, древната еврейска църква, писанието е върху едни такива свитници на двете очилки. Е, вижда такова нещо, тия този свитник на двете очилки гласи в златни. Този стих се... Да, за дрехи. А, за дрехите. За дрехите писанията. За... Ти спомена този списък 300 души. Обща каза 300 души, аз виждам една стена, след едно е Русалим, и долу едни врати, такива дървени кафяви се отварят една след друга. Врати се отварят. Отварят се врати. Бог отваря врати. Калинка, трябва да го кажа това. Мерно са една черна макара. С черен конец. А макара стои, що стои така хоризонтално, макара черна? Не мога да кажа, Калинка, Иричката и тя. Така, и последно, злоправецът, който спомена, ако има страх Господен и милост към сиромасите, ще има словото да се говори, да се проповядва по националните телевизори и радио и по-голяма част от народа ще може да слушат, преди малко каза, да чуя да се покаже. Има разлика, има разлика от това, което беше, когато не се изказваше една дума, от време на време по телевизията казват по някой цитат, нещо показват. Специално ми се да, национална? Ако има. Сега, парка мълчи сега. Та, сестра Таня, кажи. Току-що говорихте с Мирослав. Да. Петре, искам да го уточним и този да... Ама Мирослав нищо не може да каже. Ти ми каза на мен. Ти чуваш ли какво ти говори? Говори с Мирослав, тия руснаци му правят много добро да се съгласи втори път да си кръсти децата. Чули, намери го. Не мога да си спомням. Еми, забравила си. Ема, забравила си. Извинявам, но не мога да си спомням. Еми, не можеш, ама аз си спомням. Защото имам... Димчо си ти каже каква памет е. От преди 50 години му казвам какви работи. Помисли! Дали не си имала такова желание да им помогнеш, тия хора, които им помагат руснаците, те да си кръстят втори път децата, за да могат повече да им помагат, повече да се молят. Имала ли си това желание в сърцето? Говорили сме с него. Моля? Говорили сме с него. Да. По този въпрос и съм казвала така. Ами ти им кажи, че имаш второ кръщение, за да не те карат да го правиш пак. Че тия неща не са толкова важни, нали? Не, че не са толкова важни, за да те да не го безпокоят, нали? Непрекъснато да му повтарят, че трябва да се кръщи. Сестро, искам, ама от сърце ти казвам. Да, ето от сърце. Трябва да се покажеш. Ти знаеш ли какво ми казала ми? Може съм ама... Ама може, ама ти ми каза за Илия Миланов, че не е бил болен никога, не е имал... Това прощиха по християнството... Ама, слушай ме, какво ти казвам. И аз се прибирам вкъщи и пускам българска християнска телевизия. И на телевизията говори Илия Миланов и казва:
Ти си медицинска сестра. Били рубинът ми беше, а трябва да бъде 1-2, а то е 102. Били рубинът, черния дроб е много зле. И ти го каза долу. Да, да, това си спомни. Помниш ли кога ми каза? Да, Илия Миланов няма проблем. Ама какво те интересува това? Какво? Какво ще спечелиш ти, като казваш на събранието Илия Миланов няма проблем, да не се може? Не, аз само на теб го казах тогава. А, кажи ми. И сега, ето, говориш ми тия работи, моите уважения, моля те за твоите синове, Бог да ги помилва. Но аз много добре си спомням. Какво толкова? Сега пък нека да се поколят тия хора и помагат германци, това руснаците и така да се молят. Не може, аз го помна. И като го помна, ето тук говоря пред Бога. Защото съм сигурен, че това ми каза. И аз се ядосах това. Как се нарушаваме вселенско правило и вселенска, такова да угодиме на руснаци или на китайци или на тия други? Кажи. Защото това се възприема като човешка работа, а кръщението не е човешка работа. А не е човешка работа. Божия работа. Нека да го изясним това. Когато е между хора, за да не ти огорчим... Дай сега да не се караме, дай, кръстите си. Но в случай, когато става дума за такова нещо, няма какво да го коментирам. Също стои и въпроса дали кръщаването със Светия Дух трябва да бъде извършено от хора, други хора. Няма от други хора. Няма други кръстници. Библията казва ясно. Йоан Кръстител казва: този е, който ще ви кръсти със Святия Дух. Кой е той? Господ Исус Христос. И Бонке, и кои беха други от тия 50-ни пастири казват? А? Моля ви, брати и сестри, пазете се от кръстници, човечи кръстници със Святия Дух, защото може да пострадат. Човечи не кръщават със Святия Дух. Святия Дух кръщава. Човечите може да се молят за тебе, може да се молите, но човеците не кръщава. Бог кръщава. Ама апостол Павел положи ръце на тия, нали? И те проговори. Ама апостол Петър говореше, че Исус е такъв съдя на живи и мъртви и те беха кръстени. Ама той може да говори, той може да се моли. Ама кой кръсти? Корнили. Апостол Петър ли ги кръсти? И Господ ги кръсти. Господ кръщава. Ако Святия Дух не те изпълни, защото има такива кръстници, дойде при нас една сестра и казва: аз съм кръстена със Святия Дух. Викам: как стана твоето кръщение със Святия Дух? Викахме в Божия църква се събрахме ни сестри там и викаха: кръсти, прости, кръсти, прости, кръсти, прости. Обаче нищо не се получава. Кръвта на Исус, кръвта на Исус, нищо не става. И тогава тя ми каза няколко думи на някакъв език и каза: повтори ти думи, аз ги повтори. Тя: слава на Бога, Бог те кръсти. И вика: мари сега, повтори ги тия думи. Ами не мога. Говори на език. Ами не мога. Тогава каква дарба на говорене на език имаш, като не можеш да говориш. Ама те ми казаха, че това е белек език. Ама няма такъв белек. Има ли в Библията белек език? Не, не. А няма, това са измислици човешки. Белек, викай, викай. И нищо. Може да ти се обърка езика. Може да ти се обърка, като викаш врата, прозорец, врата, прозорец и да сбъркаш. И това не значи, че е кръщение. Ти трябва да говориш. И русица му говори. Кой? Че давай, сега говори на коя език, руси? Да ти се обърка езика, ето ти вече говориш коя? Език. Коя? Русица, на Колю жена му. На Колю жена му. И тя нали ти каза, че имаш дарба да гониш бесове. Кво стало? Шамара. Не, тя ми каза да полагам ръце. А, да. Полагаш на ръце на облада. Да, и два пъти по-осъм дена ме боля глава.
Извинявайте, много се задълбочих. Казвай, Панчо. Значи, моето видение за Мирослав е следното. Мирослав е паднал на пода, над главата му седи един войник, облечен в зелено, и е насочил автомат срещу главата. Мирослав да се изповяда по мирния договор какви грехове е вършил. Не се е изповядал. Не се е изповядал. Нали аз ви казвам, аз имам откровение за него, Мирослав е извършил смъртен грех и не го е изповядал. Не го е изповядал. Кой е смъртен грех? Блуд, прелюбодеяние, изневяра на жената. Отричане от Господ Исус Христос. Ако някой се отрече от мене, аз ще се отрече от него. Предателство. Нали аз не вярвам, че Миро е станал предател, ама може без да искаш. Така да се откажеш. Отказвам. Подписване, декларация, че няма да вярвам, че няма да хода на църква. Аз не знам. Не мога, не го обвинявам. Но той да седне мирния договор, да го прочете и да каже, тука ми има, тука ми има. Абе, вижте ме, хора, генерал Миков, комунист, вика, имаме на много места. Християните викат, мен няма в мирния договор. Това е лъжа. Това е лъжа. Няма човек живял на тая земя, живял цар, господар, който и да е, владика, папа, патриарх, да го няма в мирния договор. Не може да го няма. Има го. Защо? Защо така пише Библията. Всички са грешиха. До един. И какво? Примерно, изневелих на мъжа ми. И живееш. Криеш. И умираш. Това е истината. Ето аз ви казвам, тия жени, които 19-20 година, 19 жени, които беха изцерени, признаха. Изневерявал съм на мъжа ви. И Бог ги изцери. Правила съм аборт. И Бог ги изцери. Те, които казаха, не съм правил аборти, не съм изнерал, си отидах и умрех. Защо? Що да излагах? Излагах. Казвай там на тази път. Така, не знам дали разбрахте за Мариана, един акордионист свири жизнерадостна музика. За Мариана. Вярвай, вярвай, вярвай. Господ, че ти цели. Така, за бележките. Държиш в дясната ръка един бял гълб. Бележките, Бог дава мир на тия хора, които от сърце ги предават тия бележки. Мир! Гълъба е символ на мира. За крамолите казах, че един танк изведе на да. Възвишение. Брат Христо, вземи това да. Да се предадете. Да внима. Бог да ви благослови. Ами, има ли друг някой? Няма. Айде да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин! Амин.